13 глава. От нещастията, които в последно време сполетяха семейство Холанд, най-въздействащ бе слухът, че госпожица Елизабет е жива, в плен на страховит канибал, съдба, която за някои дами е дори по-страшна от смъртта. Ако обаче похитителите искат пари, ще останат силно разочаровани. От Сите Чатър, понеделник, 18 декември 1899 година. Поне изглеждаш добре, отбеляза Агне Джонс и погледна с кришум тъмно-зеления кадифен жакет, с който бе облечена Даяна. За нея думите бяха напълно нелогични, понеже не стана ясно за какво намеква Агнес. Допреди малко обсъждаха студеното време. Ако не беше раздразнена, сигурно щеше да реши, че става въпрос за непрекъснато изчезващите скъпи предмети от хола на семейство Холанд или че камината не е запалена, а дори и пътеката към къщата не е почистена от леда. Благодаря, отвърна Даяна и високомерно приглади реверите на жакета. Беше с широки рамене, стегнат на кръста и китките, а цветът му подчертаваше червеникавите и златисти отблясъци на тъмните и кадрици. Беше го купила вчера с парите от издадената клюка и макар да й бе изключително трудно да оправдае подобен разход, дрехата се оказа доста полезна в неотоплената къща. Благодарение на него се почувства по-добре в много отношения, но гостенката едва ли щеше да я разбере. Агнес, помисли си неблагородно Даяна, не разбираше тревогите на красивите момичета. Ти също. Агнес скромно свира мене. Беше облечена в рокля за разходка от кафяв вълнен шевиот, която не й беше съвсем по мярка, и боне, което скриваше почти цялата й квадратна малка глава. Даяна веднага забеляза тези подробности. Агнес беше приятелка на Елизабет, жалко подобие на Лис, тъй като бе сполетяна от нещастие от съвсем малка и сега беше сираче с оскъдни средства, понеже никой друг, освен семейство Холанд не можеше да я търпи. Тя настоя да дойде на чай, дори след като семейство Холанд бяха премахнали деня за посещение няколко седмици след смъртта на Елизабет, защото така щяла да си спомни приятелката. Още преди да се разболее, госпожа Холанд бе започнала да се крие в стаята си, когато идваха гости. Тази стая не е същата без Елизабет, отбеляза Агнес. Плъзна поглед по дървената врата и ламперията, по старинните столове. Стаята имаше значително по-малко мебели от преди. Вече нищо не е същото, отвърна по-младата госпожица Холанд и замахна нетърпеливо с ръка. Момичетата бяха изпили чая, който Даяна направи сама, за да не товари излишно Клер. Изглежда го остави да се запарва твърде дълго и чаят, в комбинация с липсата на апетит през последните дни, я направи по-нервна и отговаряше по-рязко от обикновено. Трябва да вървя, рече Агнес след кратко мълчание. Добре. Докато я изпращаше до вратата, Даяна успя да се престори на любезна и дори покани гостенката да се отбие и друг път. На Елизабет щеше да й бъде приятно, помисли си, което бе самата истина. Върна се в тъмното фоайе и погледна потъмнелия сребърен поднос на пода, очевидно масичката с орнаментите бе използвана да покрие част от разходите на семейството. Бяха оставени няколко визитки. Вдигна ги от любопитство, все пак, ако възнамеряваше да информира Барнард, трябваше да обръща повече внимание на хората, които оставяха визитки, и името на Теди Катинг привлече вниманието й. Обърна я и зачете. Госпожице Даяна, съжалявам, че не ви намерих, но всичко е уговорено за понеделник вечерта. В 7 ще дойда да ви взема с каретата си. Ваш, Теди. Даяна от край време намираше Теди за изключително скучен, беше от момчетата, които боготворяха безлични създания като Елизабет, но сега проявяваше огромен интерес към него, понеже бе един от приятелите на Хенри. Хукна към първия етаж, вдигнала черната пола. Почука два пъти на вратата на майка си и влезе, без да изчака отговор. От последния път, в който Даяна надникна, белият балдахин на леглото бе дръпнат настрани, а тежките завеси на северния прозорец спуснати. Промяната не я възпря, пристъпи към леглото и се настани върху ковертюрата. Заговори направо. Мамо, радвам се, че се чувстваш по-добре. Госпожа Холанд, отпуснала глава на възглавниците с затворени очи, не отговори веднага. Изобщо не ми е добре. Цяла нощ се притеснявам за теб, вчера сутринта къде хукна? Излязох за глътка свеж въздух, отвърна след малко Даяна. Чудеше се, дали ако каже истината на майка си, че е ходила да изпрати телеграма на живата и дъщеря, ще я поразсее. След случилото се с Елизабет си мислех, че ще станеш по-добра и няма да ми създаваш толкова грижи.
Отвори очи и многозначително погледна Даяна. Дъщерята издържа, доколкото можа, и вдигна ръка да прибере няколко кичура. Извинявай, мамо, отвърна нацупено. Би ли ми обяснила какво означава бележката от господин Катинг? А, да, господин Катинг. Госпожа Холанд пак затвори очи. Виж, мила, тъй като нито господин Нюбърг, нито господин Кодингтън проявиха интерес към теб, мислех, че може да се насочиш към някой от старите приятели на Елизабет, а господин Катинг търсеше млада дама да го придружи на вечерята, организирана от омъжената му сестра. Ти как уреди? Заекна озадачената Даяна. В момента не беше сигурна дали да вярва, че майка е болна или не. Надявам се не си забравила от какво семейство произхождаш, Даяна. Госпожа Холанд отвори очи и се обърна настрани, а светлината подчерта острата и брадичка. Не си забравила кои сме. Огледа подчертаната талия на новия жакет и за момент Даяна притаидах, защото очакваше майка и да я попита откъде го е взела. Съжалявам, че е толкова студено, Даяна, промълви майка й. Клер ми съобщи, че са престанали да ни доставят дърва, но и дадох пари да плати сметката. Пак затвори очи и Даяна излезе. Върна се в стаята си, като не спираше да се чуди каква е цялата тази работа с Теди. Интересно. Всичко свидетелстваше колко объркана е майка й. Очевидно госпожа Холанд бе ставала предишния ден и бе използвала старото си влияние, за да уреди дъщеря и да бъде придружена от един от най-желаните ергени в Нью-Йорк. Затова пък фактът, че беше погледнала ярко-зеления жакет и бе изпитала съчувствие към незгодите, които търпеше момичето, вместо да се отнесе подозрително към непознатата дреха, бе странно и стряскащо. Изобщо не бе присъщо за Луиза Гансворт Холанд. Обикновено познаваше всички вещи. Нищо не се изплъзваше от погледа й, най-малкото нова дреха. Даяна седна в позлатения стол край прозореца, притеснена и нервна. Отпусна глава на възглавниците на стола и прокара замислено пръсти по ръкохватките. След малко стигна до заключението, че не може да направи абсолютно нищо, освен да избере толкова красива рокля, че да привлече вниманието на Теди. Само така щеше да се възползва от вечерта. Той трябваше не просто да я забележи, а да остане запленен от красотата й, за да се почувства длъжен да сподели с приятеля си Хенри. 14-та глава. Мнозина отбелязаха, че застарелият доайен сред нью-йоркските ергени, господин Кари Луис Лонгхорн, бе забелязан за пръв път с доста красива млада дама на откриването на оперния сезон в събота вечерта. Някои предположиха, че тя най-сетне ще укроти неуловимия ерген. Аз съм единственият, който успя да установи самоличността й. Тя е госпожица Каролина Брут, наследница на западна миннодобивна мина, която има намерение да остане за известно време в града. Очаквайте новини за великолепната млада дама. Из колонката е игривият галант в New York Imperial, понеделник, 18 декември 1899 година. Лина трябваше да се досети, че първият истински момент на триумф ще съвпадне с пълното унищожение на мечтите й. Трябваше и да предположи, че ще напишат името из грешка. Ако Уил прочетеше колонката, едва ли щеше да му мине през ум, че става въпрос за момичето, което познава. Бе родена сред прости хора и отново започваше да й се струва, че ще умре сред прости хора. Беше се устремила към славата прекалено бързо и сега, когато видя името си, Каролина, написано във вестника, и прилуша от притеснение, задето си беше въобразила, че обикновено момиче като нея го очаква блестящо бъдеще. Беше платила за стаята в хотела до петък. После я очакваше падението, за което я предупреди Даяна. Първо, парите и ги нямаше. Това, разбира се, беше случайност, и без друго половината от сумата вече беше похарчена. С останалите все пак щеше да издържи малко по-дълго, след което щеше да замине на запад да търси Уил. Имаше намерение да харчи особено внимателно, след като провери колко струва билетът до Чикаго и оттам до Сан-Франциско. По-късно сигурно щяха да й трябват още, за да отпътува към крайбрежието, до някои от градовете, за които Уил и беше разказвал, все места, за които несъмнено беше чел в книгите. Беше се надявала да пристигне величествена като Елизабет. Вече бе невъзможно и плановете й рухваха. През по-голямата част от нощта остана будна и тогава се събуди гневът. Парите не бяха изчезнали просто така. Някой ги беше откраднал. Някой вече ги харчеше, при това за много по-маловажни неща, отколкото да открие голямата си любов.
Който и да ги беше взел, името му нямаше да се появи в игривият галант в понеделнишкия брой. Отначало се запита дали кражбата не е дело на господин Лонгхорн. Всичко бе прекалено хубаво, за да е истина, че първия път, когато излиза в обществото, ще попадне в луксозна ложа. Той беше безобразно богат, нямаше съмнение, защо му е да краде мизерните и средства. Замисли се за Робърт, прислужника на господин Лонгхорн, но пък той цяла вечер беше чакал в каретата пред операта. Замисли се за рецепциониста, камериерката, персонала от хотела и въздъхна. Не спираше да ги лъже, обясненията й бяха толкова уклончиви, че нямаше как дори да се оплаче. По-нататък, когато остарееше и станеше по-известна, когато докажеше, че е дама, тази логика щеше да й се стори смешна, характерна за оплашено дете. В момента обаче мисълта да вдигне скандал я ужасяваше също както липсата на парите. Само ако можеше да възстанови откраднатата сума, повтаряше си, веднага щеше да замине при Уил. Тези мисли се въртяха в главата и цяла сутрин, а сетне, около обед, си припомни, че има още нещо за продан. Звезда, звезда, звезда. Госпожица Каролина Брод, представя икономът, застанал в самия край на просторен хол. Лина бе зад него, когато мярна момичето, дало и надежда за нов живот. Беше се настанила в края на диван, облечена в пепелно-розова копринена рокля, а по лицето й се беше изписало неудоволствие. Чу името и замислена вдигна поглед. Вероятно, реши Лина, е забелязала промяната в името от последния път, когато го използва, или май дори не го помнеше, не беше ясно. Щях да ви донеса визитката й, госпожице, обясни икономът, но тя нямаше. Лина мина покрай мебели в стил Луи 15 римско, нервите й бяха изопнати до крайност, а куражът бе на път да я напусне, за да стигне до младата господарка на къщата. Беше се срещала веднъж с Пенелоп и разговорът им не предполагаше нови срещи. Лина едва пристъпваше в готушите с връзки, подарък от Тристан в деня, когато се запознаха, по черния пот от орехово дърво. Беше и безкрайно трудно да се държи естествено. Пенелопи вдигна поглед към Лина, едва когато тя застана на крачка от дивана. Младата господарка на къщата прокарваше дългите си пръсти по черно-бяло кученце. Тази рокля беше моя. Лина сведе поглед към светло-червената тъкан на точки, която от есента беше обличала няколко пъти. Спомни си, че когато я даде, Пенелопи и призна, че била една от любимите й, Лина се зачуди дали в хотела някой не я е познал. Едрият мъж с женствено чело и мека кожа, който четеше вестник на стола зад Пенелопи, макар да не го беше виждала никога досега, Лина реши, че е бък, за когото Елизабет говореше с известна неприязен, подхвърли, без да откъсва очи от вестника. Определено не изстои като на теб. А! Лина сведе поглед и се прииска да не беше идвала. Допусна грешка, както щеше да се досети и по-рано, ако не беше чак толкова отчаяна. В момента обаче беше отчаяна, затова пристъпи по-близо до благодетелката си. Не ми побира умът какво те води в този дом, рече остро Пенелопи. Просто не е редно, добави бък. Бузите на Лина поаленяха. Може ли да поговорим насаме? Пенелопи я изгледа така, сякаш някой я бе накарал да си оправи леглото сама. Всичко, което казваш на госпожица Хейс, можеш да го кажеш и на мен, заяви бък и замълча, с което смути още повече Лина. Тя погледна няколко пъти от бък към Пенелопи и най-сетне изрече онова, което бе намислила. Мислех да поговорим за друга информация. Друга ли? Възкликна Пенелопи. В ококорените й очи се четеше огромна изненада. Надявам се, не си казала на никого. Не, разбира се. Лина прехапа долната си устна и се запита доколко личи отчаянието й. Тази ще ви се стори особено интересна. Пенелопи отпусна лице и премести лакът, дори под коприната личеше колко е остър, малко по-напред на ръкохватката. Добре, казвай. Става въпрос за семейство Холанд, насили се Лина. Открих какво става, докато бях част от персонала. Посещаваше ги един мъж, продавач на антики и други вещи, който идваше и отнасяше разни неща. Бяха притиснати от неплатени сметки. Тогава разбрах, двете с сестра ми Клер разбрахме, че вече нямат пари. Клер продължава да работи там, от нея знам, че са уволнили по-голямата част от персонала. Каролина Брод, нали? Лина кимна. Каролина. По лицето на Пенелопи затрепка усмивка. Може би бе добър знак, помисли си Лина.
За кратко се почувства чудесно в огромната стая с огледала, произведение на изкуството и лъснат до блясък пот. Да не би да твърдиш, че прочутото семейство Холанд е бедно. Каролина също се усмихна. О, да. Напълно сигурна съм, че... Господи, вън! Пенелопи се намръщи и размаха ръка. Обърна гръб на гостенката и дори след като Лина се наведе над нея, за да се увери, че греши. Нали преди казахте, че... Семейство Холанд са бедни ли? Продължи Пенелопи с глас, от който дори кученцето се стресна. Че това всички го знаят. Ако беше открила причината, поради която Хенри Скунмейкър все още не е влюбен в мен, тогава може би. Само че е гатенка, която дори по-умните от теб не са успели да разгадаят. Глупаво момиче, ти да не би да си въобразяваш, че ще ми продадеш стари клюки. Лина отвори уста и прие думите като физическо наказание. Наистина беше много глупава. Просто се опитвах да помогна, промълви тя. О, не, обади се Бък. Ти се опитваше да продадеш нещо, миличка. Лина се почувства изключително жалка и объркана, докато стоеше сред враждебно настроените хора и остана почти доволна, когато чу следващите думи на Пенелопи. Ратмил. Провикна се тя. Лина се обърна и видя иконома на прага. Госпожица Брут е объркала къщата. Изпрати я. Икономът веднага разбра намека, пристъпи към безпомощното момиче в избеляла рокля и го поведе навън. Лина тръгна покорно, навела глава, докато излизаше. Колко неприятно, чу гласа на Бък, докато я изтегляха в антрето. И то тък му преди да излезеш. Лина затвори очи, когато икономът я затегли грубо към изхода. Наидване бе минала по черно-белите плочки, изпълнена с трепетна надежда, а сега вече бе напълно отчаяна. Пенелопи беше права, оказваше се глупачка, която никога нямаше да открие пътя напред. 15-та глава. Не е никаква изненада, тъй като тя бе изключително популярна като дебютантка, колко оживени са понеделниците при новата госпожа Скунмейкър. Винаги можеш да разчиташ, че при нея ще видиш всички важни личности. Из светските страници на New York News of the World Gazette, понеделник, 18 декември 1899 година. Втората госпожа Скунмейкър беше известна не само с понеделниците си, но и с колекцията си мебели Луи 14 Римско, част нейни, част на покойната госпожа Скунмейкър. Изабел бе известна и с миниатюрите си, и с чертите на лицето си, изящни, прелестни и разбира се, с умението си да забавлява гостите. Лидия Вриуолт и Грейс Вандербилт, представителки на същото поколение, поради което споделяха интересите на домакинята, се бяха настанили на малко канапе, тапицирано с тюркоазно синя коприна, и обсъждаха туалетите, които тази пролет щяха да си купят в Париж. Джейн Дефорт, по-малкият брат на Изабел, бе застанал до един от високите прозорци с изглед към Пето Авеню и слушаше художника Лис Панард Брадли да обяснява надълго и на широко за голите портрети. Втората госпожа Скунмейкър бе известна с това, че е допуснала един-двама художници в обкръжението си. Пенелопи Хейс, безупречно облечена в пепелно-розова копринена рокля, от съвсем скоро с бретон, който покриваше високото и бяло чело, влезе в хола с изящни мебели, сред известните личности. Пенелопи, мила, изглеждаш великолепно, отбеляза Изабел, преплете ръка с тази на гостенката и я поведе по килима по край лъскави столове, мраморни статуи и неколци на маловажни лица, настанили се удобно, за да си приказват. Пенелопи беше наясно, че е точно така, но все пак сведе поглед и благодари скромно. Огледа се с надеждата да зърне Хенри. Горкичкият Хенри, продължи Изабел, очевидно усетила посоката, в която бяха поели мислите на гостенката. Баща му е страшно сърдит след проявата му в операта. Толкова глупаво. Но и ти, и аз, и всички останали бяхме отчаяно зажаднели нещо да се случи. Да, наистина исках нещо да се случи, макар да не помня проявата, за която намекваш, отвърна Пенелопи и се опита да внесе приятелска нотка в срамежливия си тон. Стисна малката мека длан на домакинята в своята и се наведе към нея. Много ли се ядоса господин Скунмейкър? Много. Какви крясъци само се разнесоха, когато горкичкият Хенри се прибра. Изабел сниши глас, докато пристъпваха като две кралици към подноса с чая. Неколцина от гостите бяха забелязали новопристигналата, но Хенри, излегнал се на шезлонг, сам, въгъла, беше в лошо настроение, вторачил се в тавана. Не беше забелязал Пенелопи и тя усети в гърдите и да се надига ярост.
Ужасно се страхува да не би Хенри да направи нещо, което да представи семейството в лоша светлина, особено сега, след като отзивите за кампанията му за кмет са толкова добри, продължи Изабел. Истината е, че по-голямата част от поддръжниците симпатизират на Хенри, задето е изгубил Елизабет. Така че господин Скунмейкър няма как да не се възползва от факта. Разбира се, трябва. Бяха спрели пред масата с чая и подбраните петифури. Пенелопи си позволи директно да погледне към Хенри, ала той не й обърна и капчица внимание. Както обикновено, беше облечен в черно сако и панталон, а около очите му, красиви по почти женски начин, се бяха образували пурпурни кръгове. Изабел наля чай и за двете и внимателно огледа приятелката си. Перна златиста кадрица настрани от челото си и сниши глас. В интерес на истината Скунмейкър беше спокоен, в сравнение с обичайните си яростни изблици. Според мен Хенри се е нацупил, защото не може да приеме смъртта на Елизабет. Дамите взеха чашите и пристъпиха към столовете до прозореца, където щяха да са щедро облени от следобедната светлина. Пенелопи и Изабел много държаха да изберат подходящо място. Да ти призная, когато се изгуби съпругът, ударът не е чак толкова тежък, защото мъжът е имал възможността да живее известно време с нея. Затова пък, когато изгуби годеница, все едно са му поднесли ястието, а той не е успял да хапне нищичко, преди да. Пенелопи кимаше с разбиране, макар да бе абсолютно сигурна, че Елизабет не беше ястието, което Хенри си беше поръчал. Изабел въздъхна, лапна половин петифура и извърна очи към тавана. По всичко личи, че Хенри е помъдрял, откакто изгуби годеницата си, заяви тактично, но напълно неискрено Пенелопи и погледна на дръба на чашата си, за да се увери, че обектът на разговора все още не я забелязва. И на мен така ми се струва, макар Скунмейкър съвсем да не е на същото мнение. Изабел се приведе напред и отпусна ръка върху пръстите на Пенелопи. Ужасен е, че тъгата на Хенри след нещастието може да се стопи. Доста грозно звучи. Пенелопи знаеше, че ако иска да затвърди новия си образ, трябва да каже подобно нещо, макар в мига, в който думите излязоха от устата й, да се запита дали е разумно да критикува бъдещия си свекър и семейството му. Не беше никак лесно да се сприятели с госпожица Добродетелност. Разбира се, че е грозно. Те нали с Елизабет бяхте първи приятелки? Изабел лапна остатъка от петифурата и преглътна. Жалко и за Елизабет, и за семейството й. За тях щеше да е страхотно, ако се беше омъжила за Хенри. Чули слуховете за положението им. Пенелопи мрачно кимна, като полагаше огромно старание да прикрие усмивката си. Почти беше забравила за посещението си в жалкия дом на семейство Холанд, но сега си го припомни с удоволствие. Няма нищо по-лошо от това, прислугата да се обърне срещу господарите. Да, щеше да е чудесно, ако Елизабет беше станала госпожа Скунмейкър. От нея щеше да излезе изключителна съпруга. Изабел въздъхна, остави празната чиния на масичката с мраморен плод с изящно резбован крак и се обърна към Пенелопи. По бузите й изби моминска руменина и закачливи искрици изместиха загрижеността в очите й. Нали разправят, че животът на една дама започва едва когато се омъжи? Нямах представа, че е самата истина, докато не се омъжих. Така ли? Отвърна Пенелопи и очите й заблестяха по същия начин. От край време й беше малко мъчно за Изабел. Смяташе я за забавно момиче, обградена от ухажори като дебютантка, включително и брата на Пенелопи, Грейсън, а се омъжи за скучен дъртак без чувство за хумор. Остана доволна, че госпожа Уилям Скунмейкър не е задушена от брачния живот, както си беше представила. Много се страхувам, че бракът означава да се съобразявам единствено с желанията на съпруга си, което изобщо не е приятно. О, не, мила, съвсем не е така. След като се омъжиш, никой няма да те подозира в нищо. Изабел намигна многозначително, замълча, отпусна ръце в скута си и внимателно загледа Пенелопи. Гостенката усети, че в момента я преценяват по начина, по който сама беше свикнала да измерва хората. Сякаш Изабел можеше да проникне в душата й. Ще ти призная. Както вече ти казах, винаги съм смятала, че от Елизабет щеше да излезе чудесна госпожа Хенри Скунмейкър. Но в никакъв случай нямаше да е първият ми избор за снаха. Пенелопи не се сдържа и се усмихна широко, щом чу прекрасните думи. Извърна се, за да не проличи колко е радостна, и отпусна пръсти на лъскавата ръкохватка на стола. А каква снаха предпочиташ?
Ами, Изабел се понамести на стола, която не е чак толкова добродетелна. Елизабет щеше непрекъснато да проверява чершафите и да ме укорява, задето съм се държала дръпнато с някоя дърта досадница, нали така? Пенелопи кимна, може би прекалено бързо. Не е хубаво да се говори лошо за мъртвите, продължи домакинята, но някоя, която прилича повече на теб, щеше да е чудесно попълнение в семейство с конмейкър и много щях да се радвам. Двете останаха загледани една в друга и по лицата им проблесна разбиране. Кажи ми как е брат ти? Как само ни липсва в Ню Йорк? А, Грейсън ли? Пенелопи се усмихна и побърза да разкаже на домакинята всичко за по-големия си брат, който управляваше семейния бизнес в чужбина, задача, с която и тя можеше да се справи не по-зле. Двете дами продължиха интересния си разговор, дългите им копринени рокли се бяха разстлали по килима. Прекъсна ги появата на економа, който обяви пристигането на Теди Катинг. Изабел и Пенелопи вдигнаха погледи и останаха загледани в него, докато той отиваше към Хенър и зашепна нещо поверително на ухото му, без дори да седне. Колко невъзпитано от страна на господин Катинг, че не поздрави първо теб, прошепна Пенелопи. Напълно съм съгласна, отвърна Изабел, макар да не бе никак обидена, въпреки че този дом е и на Хенъри. Междувременно Хенъри се беше изправил. Очевидно двамата се бяха разбрали за нещо. А, господин Катинг, извика Изабел. Всички в стаята се вторачиха към тях, но домакинята не им обърна никакво внимание. Отново беше стиснала ръката на Пенелопи, сякаш да покаже, че прави всичко това заради приятелката си. Нали няма да си тръгнете, преди да ни поздравите? Вниманието на гостите вече бе съсредоточено към двата стола край прозореца. Пенелопи се приведе напред, за да може следобедното слънце да подчертае красотата и от най-добрия ъгъл. Забеляза, че изпълненият с неудобство Теди остана на място и поизпъна сакото си. Мигът се проточи и Теди погледна към Хенъри, все едно очакваше да му подскаже как да постъпи. Само че Хенъри, Пенелопи едва сдържа яда си и задушаващото я разочарование, затвори очи с досада и се насочи към резбованата дъбова врата. Пенелопи дори не погледна Теди, когато пристъпи към домакинята, за да й целуне ръка. Извинете, че не дойдох веднага при вас, госпожо Скунмейкър, рече той. Сивите му очи издаваха искреност. Ако Пенелопи не бе удивена от липсата на интерес от страна на Хенъри, сигурно щеше да забележи как погледът на Изабел се разнежи в присъствието на досадника Теди и да се запита дали думите й, че омъжените жени се забавляват повече, не се отнасяха за него. В момента Пенелопи се интересуваше единствено от причината за необяснимото безразличие на Хенъри. Госпожице Хейс, продължи Теди, удоволствие е да ви видя. Здравей, Теди, отвърна Пенелопи и протегна ръка, за да усети устните му през ръкавицата. Накъде тръгна приятелят ти? А, Хенъри ли? Ще има надбягване в парка и се съгласи да дойде. Отиде да даде инструкции в конюшнята. Пенелопи едва успя да си надене усмивка, докато Теди разменяше обичайните любезности с госпожа Скунмейкър. Сетне той излезе и надеждата на младата жена да се види с Хенъри този следобед угасна. Хенъри наистина е смазан от смъртта на Елизабет, обясни Изабел и отново стисна ръката на Пенелопи. Скръпта се отразява доста зле на маниерите му. Пенелопи не се беше замислила за необичайното поведение на Хенъри след смъртта на Елизабет, но сега се зачуди дали мъката му не е истинска. Изабел, ако можеше да съди по гласа и намигванията й, се превръщаше в нейн съюзник. Затвори очи и си припомни Елизабет, спокойна и решителна, докато излагаше плана, благодарение на който щеше да се махне от Ню Йорк и Хенъри. До тогава не бе и подозирала, че госпожица Холанд е способна на подобно нещо, и това бе най-малката изненада, която й поднесе онзи ден. Наложи й се да попълни доста празноти от представата си за света, затова предположи, че дори сега, в края на декември, докато седеше в хола на семейство Скунмейкър, все още имаше неща, за които грешеше. Не се тревожи, заяви Изабел. Ще го накараме да прогледне и да разбере, че макар Елизабет да беше очарователна, има и други дами, които са по-подходящи за него. Пенелопи кимна и се усмихна заговорнически. Вече нямаше абсолютно нищо против меланхолията, обхванала Хенъри, да се дължи на смъртта на Елизабет, защото сега най-сетне щеше да осъзнае, че най-подходящото момиче за него е Пенелопи, а тя щеше да му помогне.
16 глава. Не е необичайно някой ерген от години да ухажва две млади дами, а след това да се ожени за някоя англичанка с титла и празна банкова сметка, за която никой не е чувал. Госпожа Л. А. М. Брекинрич, законите в изтънчените кръгове. Забавлявате ли се, госпожице Холанд? Даяна вдигна поглед от кремавото канапе, на което се беше настанила, към Теди Катинг. Беше отпуснала лакът на една от високите странични ръкохватки, а млечно-бялата й кожа изкреше на розовата светлина от близката лампа. Стените на стаята бяха в наситен олилав цвят, а гостите бяха приятно отпуснати след дългата вечеря. Даяна, облечена в рокля от шифон в цвят слонова кост, изглеждаше чудесно на фона на тъмните стени и приглушено осветление. Роклята й беше с шпиц декулте както отпред, така и на гърба, а полата се бе разстлала по канапето. Беше прелестна, както отбелязаха всички гости на малкото тържество на Ралф Дарел, но тя бе наясно, че фактът изобщо не интересува Теди. На няколко пъти спомена сестра й, докато сервираха многобройните ястия. Много, отвърна тя, чаровно усмихната, не се беше отказала от целта да се представи блестящо пред най-близкия приятел на Хенри. Все едно ставаше въпрос за рана, която не можеше да се въздържи да не чопли. Чудесно! Ще ми позволите ли да седна до вас? Да. Даяна искрено се радваше на компанията на Теди. Не проявяваше романтичен интерес към него, но тази вечер откри, че го харесва. В искрените му сиви очи беше събрана тъга и чувство на вина заради привилегирования му начин на живот. Даяна изобщо не се усещаше по същия начин, не можеше да се отърси от факта, че няма късмет, въпреки това той и се струваше интересен. Домът на сестра ви е прекрасен, продължи тя. Флоренс Катинг, най-голямата сестра на Теди, преди няколко месеца беше станала госпожа Дарел. Сега бе седнала пред камината с някакъв мъж, който съвсем не беше толкова дебел на сватбата й. Онази Даяна Холанд, която познавам, не би водила подобен разговор, усмихна се Теди, но да, домът и наистина е чудесен. Преди къщата беше на Чичо, а той им я подари като сватбен подарък, заедно с мебелите, те не мога да се похваля, че госпожа Дарел е направила много. Сигурна съм, че е оставила своя отпечатък. Тя е много красива, личи дори под жакарда. Разбирам, че след няколко месеца ще станете Чичо. Това вече е онази Даяна, която познавам, отвърна Теди и скри усмивката си, като отпи глътка, но няма да ви отговоря с подобно предположение. Тогава ми кажете как е Хенри. Изпита и болка, и удоволствие, когато произнесе името. Усмивката на Теди се стопи и я погледна със същата загриженост, която тя забеляза, когато по време на десерта обсъждаха тежкото здравословно състояние на майка й. Лампата с ръчно рисувана абажур хвърляше от блясъци върху русата му коса. Видях го днес след обед. Добре ли е? Не е особено щастлив, отвърна Теди, без да крие колко е напрегнат. Искате да кажете, че приема смъртта на сестра ми по-тежко от мен ли? Приема смъртта и тежко, рече Теди, вдигна очи към нея и пак ги сведе. Сигурен съм обаче, че на вас ви е било значително по-трудно, отколкото на него. Вероятно. Даяна отпусна ръце в скута си. Прецени, че може да зададе въпроса, който я измъчваше, тъй като в най-лошия случай Теди нямаше да й отговори. Независимо от това се насили да събере кураж. А той какво прави? Попита и в тона и се прокрадна жална нотка. Ходихме на надбягване на конски впрягове в парка. Спечелих аз, което рядко се случва, затова разбрах, че мислите му са другаде. Теди сведе очи над чашата и продължи сухо. Преди това беше в гостната на мащехата си, нали знаете приема гости в понеделник. Всеизвестно е, опита да се усмихне Даяна, но сама усети, че просто механично повдига ъгълчетата на устата си. Имаше ли много посетители? Да. В другия край на стаята шумоляха рокли, а светлината играеше по чашките от костен порцелан и кристал. Долиташе тих смях, огънят в камината пропукваше. Разкажете ми за гостите. Беше художникът Брадли Йонази, модерната от семейство Вандербилт и Пенелопи Хейс. Никой от гостите не обръщаше внимание на двамата в техния кът, а дори да обръщаха, Даяна не ги забелязваше, понеже бе погълната от разговора и оплашена от онова, което щеше да чуе. Теди отпи глътка, но повече не можеше да мълчи. Да, беше там. Даяна усети да я завладява гняв, докато слушаше придружителя си. Разбира се, че Пенелопи ще е там.
Нали Елизабет я предупреди да се пази от нея, но не предприе абсолютно нищо, защото през цялото време бе убедена, че Хенри я обича и му вярваше. Беше се предала на инстинктите си, а междувременно Пенелопи бе търсила начин да постигне целта си, също както когато бе прогонила сестра й от града. Девойката се опита да промени темата и едва се умя да прикрие горчивината в гласа си. А случайно споменахте ли, че ще ви придружавам тази вечер? Не, отвърна мило Теди, така и не стана въпрос. Тя кимна и се опита да потисне разочарованието си, че Хенри няма повод да мисли за нея. Теди, толкова малко знам за вас. Продължи Даяна и призова цялата си воля да се усмихне смело и да не говори повече за Хенри. Теди отвърна на усмивката и заразказва за поезията, която бил чел в колежа Колумбия. Завършил през пролетта и сега имал намерение да стане адвокат, дори да работи, за да си изкарва прехраната, макар да очакваше огромно наследство от баща си. Даяна слушаше разсеяно и кимаше. Наблюдаваше как официално облечените господа влизат и излизат, докато дамите се бяха настанили на фотьойлите. Остави Теди да говори и когато се налагаше да се обади, избираше кратки и неангажиращи реплики. В противен случай щеше да издаде как се чувства, колко е мъчно. Страхуваше се брадичката и да не затрепери като на момиченце. Беше се проявила като глупачка, вече бе напълно сигурна. Беше убедена в любовта на Хенри и не бе направила нищичко, за да я опази, докато госпожиците от Манхатън нямаха и миг покой в усилията си да го спечелят. И Пенелопи Хейс беше сред тях, а сестра и специално я беше предупредила да се пази от бившата й приятелка, всеизвестната кралица на Нью-Йорк. 17-та глава. На онези, които твърдят, че е безотговорно да се разпространяват клюки, че Елизабет Холанд все още е жива, бихме искали да кажем, че би било безотговорно да ги отричаме. Все пак тялото и така и не беше открито. Инцидентът с каретата може да е бил дело на похитители, вероятно са възнамерявали да отвлекат госпожица Хейс, но не са успели да осъществят плана си. Извадили са приятелката и от водата и я държат в плен в някой далечен щат или дори в ужасен квартал на града ни. Из светските страници на New York News of the World Gazette, понеделник, 18 декември 1899 година. Бяха се събудили насред пущинака, по-точно сред нефтено поле, което наистина приличаше на пущинак, но в късния следобед Елизабет и Уил пътуваха за Сан-Франциско във вагон първа класа. Прекараха няколко дни на гарата в Сан-Педро и там Елизабет за пръв път се отчая, че сърцето й някога пак ще забие нормално. Уил предложи да се качат в първокласно купе. Не беше сигурна дали могат да си позволят подобно разхищение, до кога щяха да им стигнат спестяванията му. Той обаче настоя, защото така ще ли да отпразнуват предстоящата промяна в живота ми. Елизабет не трябваше да се съгласява, но тревогите й бяха насочени другаде. Според теб, къде ще бъдем утре? Попита Уил и пое ръката й, докато вагонът пухтеше през Калифорния. Не знам. Слънцето залязваше. Елизабет отпусна глава на червената кадифена възглавница и се обърна към Уил. На вратата бяха записани имената им, Елизабет и Уил Келър, продължаваха да се представят за женени, за да делят едно легло, без да будят подозрения. Той се извини веднага след като се настаниха и обеща много скоро да сложи край на лъжата. Първия път спах през цялото време, призна Уил. Тя се намръщи, когато си помисли какво ли му е минало през главата при онова пътуване, макар сега да говореше ведро. Притесняваше се за нея, беше очевидно, светло-сините му очи изпъкваха на загорялата кожа. Сега ще обърна повече внимание на гледката. Елизабет стисна ръката му и се насили да се усмихне. За пръв път, откакто бяха заминали от Нью-Йорк, бяха облекли пълтата си, въпреки че във влака беше топло, защото така изглеждаха като двойка. Тя се засрами, понеже бе почерняла от слънцето и мръсна, твърде семпло облечена сред по-изисканите пътници, но поне знаеше, че останалите са просто богати, без да притежават изисканост и класа. Независимо от това Елизабет бе готова да направи всичко, за да прикрие поизбелялата си жълта рокля. Уил изглеждаше малко по-добре в черния панталон и в телено кафяво пълто. Вагонът беше осветен от огромен полилей, а пътеката беше застлана с килим. Пътуваха за Нью-Йорк и въздухът около тях беше топъл, ароматен. Елизабет бе обзета от безпокойство. Скоро ще бъдем при тях, рече тихо Уил, сякаш бе прочел мислите й. Елизабет кимна и отпусна ръка на рамото му.
Уил казваше истината, но не бе достатъчно, за да я успокои, тъй като въпросът, който не й даваше покой, не бе колко скоро ще пристигне при семейството си, а какво може да стори за тях, след като се прибере. Уил бе убеден, че са попаднали на огромно богатство, но щеше да им отнеме време, докато изкарат пари. Проблемът бе, че семейството й имаше нужда от средства в момента. Елизабет притежаваше нещо, което можеше да се превърне в пари, макар че всеки път, щом се замислеше за него, усещаше по челото й да избива пот. В нея все още бе годежният пръстен на Хенри Скунмейкър, златен, с диамант от Тифани. Пръстенът в джоба й бе увит в хартия, във вестник и накрая в парче зебло. Не бе казала на Уил, че го носи в Ню Йорк. Бе символът на предателството и от миналото и нямаше никакво желание да мисли за него. Същевременно си повтаряше, че може да помогне да извикат лекар или да облекат Даяна в подходящи рокли. До сега се беше проявявала като егоистка. Щеше да се почувства по-добре, убедена бе, щом се отърве от него и го замени за банкноти. Беше намислила как ще стане, знаеше, че влакът спира в Аукланд за няколко часа, за да се качат пътниците и да натоварят стоки и багаж. Близо до гарата със сигурност имаше заложни къщи. Дени беше споменал. Щеше да измисли някакво извинение и да се постарае да приключи бързо. Ако не престанеш да се мръщиш така нещастно, прекъсна мислите Юил, ще заплача. Тя се облегна на рамото му и обеща да се постарае. Очите й натежаха и след малко се затвориха. Отпусна се и скоро успя, макар за кратко, да забрави тревогите за семейството си. Докато заспиваше, се заклена всяка цена да осъществи плана си. Нямаше да е трудно и щеше да се отплати на близките си за мъката, която им беше причинила. 18-та глава. Всеки от нас познава по някое момиче, което е имало добър старт в обществото, а след това често е било забелязвано в компанията на някой господин или пък си е позволило неведнъж да се отклони от пътя, предопределен за богините. Ако то възнамерява да остане в обществото задълго, трябва много да внимава по кои улици върви и чии домове посещава. Госпожа Л. А. М. Брекинрич, законите в изтънчените кръгове. Къде отиваш? Даяна бавно се обърна от входната врата и се вгледа в следобедните сенки, издължили се в фоайето зад нея. Бодна я чувство за вина, когато Клер, облечена в семпла черна рокля, пристъпи напред. Беше и приятелка, в някои случаи дори най-добрата. Прислужницата изглеждаше уморена и малко притеснена, и макар на Даяна да не й се искаше да я вижда в подобно състояние, чувството за вина се дължеше на факта, че следващите й думи ще бъдат лъжа. Да се поразходя на въздух, отвърна небрежно. Навън е кучешки студ, а като гледам небето, май и буря ще се извие. Значи ще взема чадър. Даяна се вгледа в едрото лице на Клер, красиво, обрамчено от червена коса, и се опита да си придаде вид на човек, който не се интересува, че му задават прекалено много въпроси. Няма как да запали огън, когато се върнеш, защото няма дърва, а ако настинеш. Значи майка й не беше дала пари за дърва. Мила Клер, рече Даяна, пусна бравата, пристъпи към приятелката си, стисна ръцете и я целуна по бузата. Поръчай дърва. Ама те заявиха, че повече няма да ни доставят, ако не платим. Кажи им, че аз ще платя доставката. Щом се върна, ще донеса парите. Усмихна и се я целуна по челото, а сетне забърза по каменните стъпала. Трябваше да си облечеш по-дебело пълто, възкликна Клер, докато господарката излизаше. Даяна не се обърна, макар да съзнаваше, че Клер е права. В небето се бяха скупчили зловещи оловно-сиви облаци, а така и не взе чадър. Вкъщи, разбира се, имаше по-дебело пълто. Майка и все още не бе започнала да разпродава дрехите им. Само че имаше мисия и искаше да изглежда по определен начин. Беше облякла новия кадифен зелен жакет, който изстоеше съвършено, и дълга пола с черни копчета, която подчертаваше бедрата й. Крачеше решително, а подобна походка не би спечелила одобрението на матроните от висшето общество. Непрекъснато си повтаряше: Дейвис Барнард, източна 16-та улица 155, трети етаж. Вятърът беше ледено студен, но не мислеше за него. Полата й трептеше на всяка крачка. Сградата се оказа четириетажен блок с кафява фасада и по два прозореца на етаж. Отначало никой не отвори и девойката стърчеше премръзнала на тротуара. Допреди няколко дни адресът не й говореше нищо, но сега, докато чакаше, и хрумна, че за някои хора може и да е изключително важен.
Очевидно дамите, които минаваха, нахлупили дебели шапки и семпли поли, знаеха много добре какво означава източна 16-155. Засрами се от себе си и скръсти ръце, все едно така можеше да се скрие. Елизабет би обмислила подобна възможност. Щеше да предвиди кой може да я наблюдава, вместо да хукне просто така. Ехо, здрасти! Даяна погледна нагоре. Придържаше периферията на шапката си, докато присвиваше очи, тъмните облаци пропускаха светлина към главата на Дейвис Барнард, штръкнала от прозорец на третия етаж. А, госпожице Тръскот! Провикна се той. Тя се завъртя, огледа се, но наоколо нямаше други момичета, които да проявят интерес към въпросния прозорец. На теб говоря, подчерта господин Барнард. А, отвърна Даяна и отново вдигна поглед към третия етаж. Искам да се кача, обяви направо. Разбира се. След няколко секунди ключ на сребърна халка издрънча на земята и Даяна влезе, качи се по стълбите и попадна в малкия апартамент на журналиста, който списваше колонка в Империал. Госпожице Холанд, покания Барнард, колко сте смела. Ако мислехте, че съм някоя лигла, нямаше да ме заговорите онзи път, отвърна Даяна, натъпка ръце в джобовете на полата и се огледа. Стаята беше тясна и дълга, очевидно боядисана доста отдавна в тъмно синьо. По стените бяха закачени снимки в рамки, а подът беше застлан с няколко пласта килими. Кристална купа бе поставена върху шкафа, масата бе отрупана с листове, тетрадки и книги, а леглото, изглежда, също бе поело част от функциите на бюро, само че на него бяха пръснати и възглавници. Значи на това му се казва ергенска квартира. О, да, аз съм ни и плъсъл тразвезда сред ергените. Звезда най-отявленият, ненадминат лад. Бел. Прев. Даяна се изчерви, когато чу непознатата фраза. И какво означава това? Дейвис се усмихна, макар да му се искаше да се изсмее. Означава, че съм най-върховният ерген. Така ли? Отвърна подигравателно Даяна. Пристъпи към масата и прокара пръсти по кориците на книгите. Стига де, не казах ни и плъсълтра от плейбоите, нито пък ни и плъсълтра сред развратниците. Говорех единствено за ергените, а и, както сама виждаш, стаята е доказателство. Даяна кимна с разбиране, но тъй като не искаше да се държи прекалено приятелски, се приближи до камината, в която огънят бунтеше уютно, и загледа чифта боксьорски ръкавици, закачени като коледна украса. Искаш ли кафе? Да, благодаря. Даяна се обърна и огледа домакина, който имаше доста по-неугледен вид от последния път, когато се бяха срещнали навън. Беше в бледорозова риза под тъмно-сиво сако, а заоблеността отпред издаваше, че собственикът и обича да живее добре. Шкембето му, също като облегалката на тапициран стол, бе прекалено издуто. Тъмната му коса беше толкова късо подстригана, че даваше вид на разделена на три части, една отгоре на темето и две отстрани, а под заобленото чело бяха разположени невероятните наблюдателни очи, които при първата им среща я изкушиха да го последва. Как го пиеш? Попита я и наля тъмната течност от сребърен чайник на страничната маса. Даяна прехапа устни. Напоследък пиеше все чай. Както го направиш. Добре. Дейвис посегна към полицата, върху която бяха подредени няколко бутилки, и свали декантерска феникъв на цвят алкохол, от който наля по няколко глътки в чашите. Заповядай, госпожице Даяна, седни, поканя, подаде една от чашите и приседна на крайчеца на леглото. Тя се отпусна на стола с ракитова облегалка и притисна чашата между дланите си. Ароматът на силно уиски се беше смесил с този на кафето. Дори в онази незабравима нощ в оранжерията на Хенри Даяна не се бе чувствала толкова виновна, че пристъпва правилата, както сега. Мама ще умре, ако разбере, че съм тук. Помисли си, преди да разбере, че не е никак смешно, след като майка й бе в толкова тежко състояние и прогони усмивката, плъзнала по лицето й. Вероятно Дейвис усети, че тя се е замислила над посещението си, защото насмешливо подхвърли. Не съм и предполагал, че госпожица Холанд ще дойде в стаята ми. Даяна свира мене, без да отговори, отпи от силното кафе, срещна погледа му и позволи на настроението и да се изпише по лицето. Най-хубавото кафе, което някога съм опитвала, рече весело. Както и да е, не съм дошла да си говорим за мен. Имам нещо за продан. Вижти. Черните му вежди се извиха, той надигна чашата и допи кафето.
Остави празната чаша на ръба на разхвърлената маса и кръстоса ръце върху коляното си. Какво? Така, започна Даяна, кръстоса крака и извърна топлите си кафяви очи към тавана. Ако аз бях писателка, щях да представя нещата последния начин. Новата госпожа Ралф Дарел организира вечерно парти в дома си на Мадисън Авеню, получен миналия месец като подарък от Чичо и по бащина линия, и вече облича рокли, които наричат разкроени. Разбрах. Дейвис преплете пръсти и отпусна брадичка на тях. Не е ли малко сложно за обикновения читател? Думите му ябоднаха, защото цяла сутрин бе обмисляла какво да каже, но не се издаде, отпусна ръце и пробва отново. Нищо не ти пречи да добавиш дали причината не е същата, поради която императрица Жозефина е предпочитала въпросния модел. Ако е така, след по-малко от половин година може да се появи Ралф младши. Много добре, госпожице Дай. Виждам, че си почитателка на колонката ми. Даяна се усмихна, доволна от комплимента, и се престори, че не е чула втората половина. Погледна старите семейни снимки на полицата над камината и премести поглед към сборника с стихотворение на масата до нея. Ще го пусна тази седмица, обеща Дейвис. Гостенката пак фиксира с поглед домакина. Не беше сигурна защо казаното от него и достави такова удоволствие, но плесна с ръце като предоволно момиченце. Условията са същите, продължи той и внимателно я наблюдаваше. Мога и да удвоя сумата. Как? Попита Даяна, отпусна ръце и си придаде вид на човек, готов да проведе дълъг пазарлък. Читателите на колонката и гривият галант силно се интересуват от семейство Холанд и биха искали да научат какво е правила Даяна Холанд Урал в Дарел по време, когато би трябвало да е в траур у дома, да скърби за сестра си или да се грижи за майка си, за която се твърди, че не била добре. Даяна извърна поглед. Никога не се бе държала като добро момиче, а и сега седеше в тази малка, претъпкана с вещи стая, пиеше кафето си с уиски и издаваше тайните на хората от своята класа. Чувстваше се разголена, но и силно развълнувана. Стана и пристъпи към прозореца. По перваза бяха нахвърляни избелели кадифени възглавници, а върху тях падаше старо дентелено перде. Спря, преглътна и усети кафето да прогаря пътека от гърлото до стомаха й. Ти си най-изключителният ми източник, продължи сериозно Дейвис. Никога не бих написал за теб и дума, освен ако не ми позволиш. Освен това ми е известно, че майка ти е невероятно старомодна. Знам, че си излизала с трима господа за три дни, затова мисля, че си е поставила цел, което не е нужно да споменавам. Даяна гледаше към наглогушените хора на улицата, които си тръгваха от работа и пътуваха към дома, увити в дебели тъмни дрехи, и се запита как ли ще се почувства майка й, ако види подобна статия. Представи си как Хенри чете за подвизите и с приятеля му и за предпочитане по-аленява от ярост, а после предизвикват един на дуел. Е, не желаеше никой да пострада, разбира се, но нямаше нищо лошо в това, да накара един мъж да проумее какви са истинските му чувства. Нямаше представа какво да мисли за Хенри, защото не бе сигурна дали държи повече на Пенелопи или на нея, но и се искаше да го накара да съжалява, че я изгубил. Искаше и се да съжалява поне колкото нея. Искаше да го заболи. Стоеше до прозореца в малката стая, гледаше надолу, колебаеше се дали да продаде онова, което знае, и си даде сметка, че вече не е невинно момиченце. С всеки ден разбираше, че досега е била наивна, но бе настъпил моментът да пресече границата. Мисля, че ще се получи интересна колонка, господин Барнард, рече тя и се облегна на перваза. Ако ми налеете още малко от вълшебното кафе, ще ви кажа какво да напишете. Дейвис се усмихна на една страна и отиде до шкафа. Даяна огледа правоъгълната стая, съвършеното място за журналист, и въздъхна доволна. Можете да започнете с очарователната госпожица Даяна Холанд бе забелязана да си бъбри интимно. 19 глава. Всеизвестен факт е, че на всяко вечерно парти, организирано от както свят светува, гостите се подреждат по пол. Мъж, жена, мъж, жена и т.н. Така е предопределила природата и това е дало възможност на много щастливи домакини да твърдят, че заслугата за някои романтични съюзи е тяхна. Наръчник на Ван Камп за домакинството на дами от висшето общество, издание 1899 година. Забеляза ли нещо различно? Прошепна Изабелна Пенелопи, щом седна до нея на дългата маса в трапезарията на семейство Скунмейкър, тъкмо когато сервираха еленското с сос от портвайн.
Беше облечена в рокля от бледо-жълт тюл, обточена с старинна дентела, която прикриваше раменете и се отваряше примамливо на деколтето, за неудоволствие на Пенелопи. Всеки път, когато се навеждаше към картофите с масло, за да прошепне нещо. Говоря за незначителното правило, което наруших. Пенелопи отдавна бе забелязала, че дамите са настанени в редица и макар да предпочиташе да седи до Хенри, бе прозряла гениалния замисъл. Малко от присъстващите дами можеха да се мерят по красота с госпожица Хейс, а тъй като бе настанена до Пруденс Скунмейкър, господата щяха незабавно да отбележат достоинствата й. Изабел беше от лявата й страна и двете бяха провели оживен разговор за роклите, докато сервираха предишните ястия, тема, която би разсеяла приятно Пенелопи някой друг път, но днес се оказа полезна, тъй като стана въпрос за кройките и моделите, които предпочита Хенри. Пруди, от другата й страна, бе доволна, че никой не я закача. Така е много по-забавно, продължи домакинята. Истински разкош, отвърна Пенелопи и отпи глътка шампанско. Скоро останалите домакини ще започнат да те имитират. Трябва да си особено внимателна, защото мъжете в Нью-Йорк като нищо ще те обвинят, че си покварила съпругите им. Пенелопи изви гърба и оголените си рамене към Пруди. Момичето бе изсумтяло презрително, когато чу думите, а сетне многозначително се изкиска към Изабел, която вече се бе обърнала към приятелката си Лусикар, клющавата разведена, седнала от другата й страна. Луси, да знаеш какво каза Пени току-що. Според нея мъжете в Нью-Йорк ще ли да се оплачат, че съм покварила съпругите им. През букета орхидеи на масата Пенелопи зърна Хенри. Говореше повече от обикновено, може би защото бе настанен до Николас Ливингстън, който не спираше да бърбори за яхти и сигурно за това не я беше погледнал цяла вечер. Това предизвика слаба болка в гърлото й, но не бе в състояние да прекрати изпълнението на мисията й. Тялото й тръпнеше от нетърпение. Беше се облякла във воалена рокля, която обгръщаше гърдите й на полупрозрачни пластове, също като фина коприна, и се спускаше на богати гънки към земята. Роклята бе в много бледорозово и на моменти изглеждаше почти бяла, въпреки че любимият й цвят бе на малък червен медальон на раменете и по стотиците ситни панделки до подгава. Стоеше и невероятно добре, бе прекарала вчерашния ден при шивача, за да е сигурна, че няма да се допусне нежелана грешка. Сервитьорите продължаваха да се въртят около огромната маса и от миризмата на еленското на Пенелопи и се догади. Сбърчи нос, макар да криеше рискове за кожата й. Никога досега не бе и помислила, че може да се съгласи с дъртите домакини и драконовските им правила за настаняване на гостите на масата, но ето сега стигна до заключението, че е най-добре да се редуват по пол, в компанията на жени Пенелопи не се чувстваше в свои води. А единствената, която я интересуваше тази вечер, беше Изабел. Не можеше да се оплаче от усилията и да я сближи с Хенри. А тя определено се оплакваше, дори само пред себе си, защото макар Хенри да бе поставен на идеалното място, за да я вижда, вниманието му през цялото време бе насочено другаде. Пенелопи търпеливо зачака да сервират сирената. Провери отражението си в лъскавата сребърна купа за лед, поставена сред цветята и отрупаните подноси, и дискретно нагласи бретона на високото си бяло чело. Поразмести храната в чинията и изпъна голите си рамене така, че да бъдат облени от светлина. Стисна веднъж два пъти ръката на домакинята и изтърпя дрънканиците на госпожа Кар за великолепното бъдеще на Пенелопи в обществото и колко било хубаво, че най-сетне се е появило ново лице. Къде седя на брат ти? Попита госпожа Кар, сменяйки неумело темата, сякаш отдавна бе чакала да зададе въпроса. Пенелопи забеляза Изабел да се изчервява и разказа съвсем накратко онова, което бе споделила с домакинята в понеделник. След обедът бе получила телеграма от Грейсън и за това добави. Връща се в Нью-Йорк и скоро ще можеш лично да го разпиташ. Най-сетне вечерята приключи и гостите, повече от 40, преяли и подпинали, се преместиха в балната зала. Открили начин да развеселиш доведения си син. Попита Пенелопи развълнувано, след като се настани между госпожа Скунмейкър и госпожа Карна кадифения диван в червеникаво кафяво в средата на балната зала. Нарочно бе избрала място в средата, защото щеше да изпъква като невинна девойка до разведената с гръмкия смях и червена грива. Рискува да погледне с крайчеца на окото си към по-възрастния Скунмейкър, застанал до огромен стенопис, потънал в разговор с толкова стар господин, че не представляваше никакъв интерес.
Скучният Спенсър Нюбърт бе съвсем близо до тях и Пенелопи забеляза, че сестра му, госпожа Гор, я наблюдава така, сякаш възнамерява да й даде роля в някоя пиеса. Не знам. Луси, ти как би го развеселила? Госпожа Скунмейкър се наведе към Пенелопи и отпусна коприненото си ветрило на полата на Пенелопи. На твое место, отвърна самоуверено госпожа Кар, щях да го накарам да потанцува с госпожица Хейс. Госпожа Скунмейкър плесна с ръце, тъй като, Пенелопи бе сигурна, очакваше именно това предложение. Ами ако не му се танцува? Попита притеснено девойката. Глупости, госпожа Скунмейкър я погледна многозначително, стана и небрежно се приближи до съпруга си. Пенелопи наблюдаваше как домакинята се отърва от стария, едва сега забеляза, че е Кари Луис Лонгхорн, и пошушна няколко думи на господин Скунмейкър. После се обърна към огромните картини в позлатени рамки, подредени на отсрещната стена, точно когато домакинята пак гледаше към нея, и забеляза колко е неудобно, че я е оставила сама с натруфената разведена в средата на стаята. Грабна ветрилото, което Изабел бе изпуснала, и прикри устата си. Интересно, за какво ли си говори Скунмейкър с Кари Лонгхорн? Господин Лонгхорн ми е приятел, но двамата никога не са били в едни кръгове. Обясняваше госпожа Кар, но Пенелопи не обърна никакво внимание на думите й, защото с периферното си зрение проследяваше какво правят бащата и мащехата на Хенри. Очевидно се споразумяха за нещо, защото се извиниха на останалите и заедно се отправиха към ъгъла, в който беше Хенри и продължаваше разговора си с Николас Ливингстън. Пенелопи се стегна. Изпъна гръб, за да привлече вниманието с красотата си. Затрепка с ветрилото и зачака. Онази вечер в операта са го видели с една млада дама, представяш ли си? Ще бъде истински шок, ако се ожени на тази възраст, при това за момиче, което спокойно може да му бъде дъщеря. Пенелопи я слушаше разсеяно. Долови музиката, изпълнявана от квартет в съседната стая. Пое си дълбоко дъх и се подготви. Притвори очи, а когато ги отвори, забеляза облечения в черно Хенри да се приближава. На драмото му видя, че господин и госпожа Скунмейкър ги наблюдават, затова заговори господин Лонгхорн. Пенелопи си каза, че всички гости са наясно, че Хенри Скунмейкър ще покани госпожица Хейс на танц. Здравей, започна простичко Хенри. Пенелопи наведе глава, но вдигна бистрите си сини очи към него. Кажи, и на теб ли ти липсва Елизабет в тези вечери? Хенри се извърна настрани, докато обмисляше отговора си. Не и в тези вечери. Всичко бих дала да я върна, въздъхна тя и отпусна примирено рамене. Нали не си забравила, че те познавам твърде добре, отвърна Хенри. В очите му заблестя огън. Честността ти отива много повече. Намекът за интимните им мигове бе точно толкова приятен, колкото и докосването му, което бе сигурна, че ще усети, затова го погледна дръзко. Така вече е по-добре. Хенри се усмихна многозначително и протегна ръка. Наредиха ми да танцуваме. И тогава наистина почувства ръцете му, малко над облечените и в ръкавица пръсти, когато подаде ръка, за да й помогне да стане, и я поведе под лъскавата арка от лакиран дъб съм съседната стая, където три или четири двойки танцуваха. Хенри я наблюдаваше така, сякаш се опитваше да разбере какво замисля, а след последната му забележка тя не направи опит да прикрие укорителния си поглед. Той се движеше неумело, за разлика от последния им танц преди месеци, въпреки това тя усети едва доловимите докосвания на краката му през полата си. Ти май наистина си сломен, заяви най-сетне Пенелопи. Наклони замислено глава на една страна, когато я завърташе. Заради Елизабет ли? Хенри затвори очи и заговори шепнешком, макар да не бе необходимо. Музикантите в ъгъла свиреха достатъчно високо и останалите двойки нямаше да чуят разговора им. Естествено, случи се нещо ужасно. Но бих казал, че е типично в твой стил да проявиш кораво сърдечие, продължи и в гласа му се прокрадна нещо като обич. Напротив, приятелката ми липсва. Само че ти забравяш как ме предаде. Стига, Пенелопи, зашепна Хенри. Стаята с прасковените тапети беше зад тях. Сега вече няма никакво значение. Има значение, че тя е мъртва. А това е истинска трагедия. Хенри замълча и се замисли над отговора си. Точно така, отвърна най-сетне. Затова ли вече не флиртуваш с мен? Вече не си търсиш забавления, както преди. Защо не ме поглеждаш по твоя си начин? Няма да е редно, отвърна Хенри напрегнато.
Докосването на ръката му на кръста й бе толкова леко, че едва го долавяше. А, не. Тя усещаше, че светлината блести по високите й скули като златни прашинки. Опита се да си наложи да не изрича онова, което си бе наумила, макар тайната да бе на езика й. Изобщо нямаше да е така, ако знаеше онова, което аз знам. Сега вече говореха толкова тихо, че трябваше да се притиснат по-близо. И какво знаеш, Пени? Елизабет е жива. Пенелопи се изненада, че дори след като беше планирала всичко, думите й доставиха огромно удоволствие. Лявото око на Хенри потрепна и той я притисна още по-близо, но продължи да танцува, макар и малко по-бързо. Какви ги приказваш? Тя инсценира смъртта си, за да не се омъжи за теб. Пенелопи се усмихна широко. Движеха се по-бързо, без да се съобразяват с Адалейт Уетмор и Риджис Дойл, с които едва не се сблъскаха. Аз и помогнах. Ти? Тя къде е? Хенри се беше ококорил, а в очите му блестяха искри. Наблюдаваше я и се опитваше да прецени дали да й вярва. В Калифорния. Изобщо не е била влюбена в теб, Хенри. Май е. Значи не е паднала в реката, прекъсна я Хенри. Мигаше често-често и говореше тихо, обзет от недоумение. До сега Пенелопи не го бе виждала в подобно състояние. Тя поклати доволно глава. Точно така, помисли си. Най-сетне го слисах. Значи е добре. Да, тя е. Дори Хенри да бе забелязал раздразнението в погледа й, не си остави време да го покаже. Нещастието, което се беше изписало по лицето му през последните месеци, бе изместено от закачлив блясък в очите. Спря да танцува, пусна я и заради тях всички останали спряха, за огромен ужас на Пенелопи, за да разберат какво става. Хенри погледна другите двойки и дори не прикри усмивката си. Пое ръката на Пенелопи и я целуна. Имам работа другаде. Бе единственото, което каза, и излетя от стаята. Я. Възкликна Адалейт, дясната й ръка все още в ръката на господин Дойл. Дано да е добре, заяви на висок глас, но по погледа й стана ясно, че съжалява за пропуснатия шанс да потанцува с младия господин Скунмейкър. Тъмните клепки на Пенелопи затрепкаха и раздразнението й набъбна. Хората я наблюдаваха развеселени. Не помнеше друг път желанията й да са се проваляли по такъв начин. Все още усещаше аромата на Хенри, на коняк и цигари, смесени с одеколон, и лекия натиск на ръката му на кръста й. Но най-силно бе унижението, че е сама на дансинга, сред по-низши от нея. Усети сърцето й да се свива, задето великолепният й план се провали. 20-та глава. Елементите, които превръщат една булка в идеална, са много. Външният й вид, маниерите, парите на баща й, семейството на майка й, всичко е от значение. Но тя не е нищо, ако не притежава чистотата и непорочността, характерни за най-желаните дебютантки. Госпожа Хамилтън. Бритфелд, събрани съчинения за възпитанието на младите дами, 1899 година. Навън бе завалял сняг и стълбите пред къщата на семейство Скунмейкър на Пето Авеню бяха побелели. Бе по-топло, отколкото Хенри бе очаквал, а снежинките бяха толкова нежни, че се топяха по носа му, все едно бяха фина мъгла. Тротуарът приличаше на нежна дентела, по която младият господин остави своя отпечатък. Целият свят се беше променил за няколко минути. Сега вече бе наясно какво означава последният ясен поглед, отправен от годеницата му, не е избрала смъртта, а е предпочела друг живот, който ще позволи на малката й сестра да бъде с мъжа, когато обича. Подмина кочияшите, които се топлеха, стиснали фласки с алкохол на тротуара, докато чакаха, и се отправи към Грамърси парк. За него номер 17 беше домът на Елизабет, мястото, на което за пръв път усети какво означава да имаш задължения, а по-късно се превърна в тежест, защото тъкмо тук бе поел тежестта на собственото си недостойно поведение. Преди това бе просто къщата на старо нью-йоркско семейство, чието маниери ставаха все по-демодирани. Тази вторник това бе просто домът на Даяна. Всички стаи, освен нейната, можеха да изгорят. Мъката най-сетне си беше отишла. Дължеше се на смъртта на Елизабет, на угризенията му, на мисълта, че младостта е толкова крехка и не може да бъде с единственото момиче, което щеше да превърне брака в радост, а сега бе прогонена с няколко думи. Имаше един единствен човек, с когото Хенри искаше да сподели радостната вест, а тя, за щастие, бе сестрата на момичето, което не беше мъртво. Не бе сигурен колко време му отне, за да отиде.
сякаш бе прилетял, а същевременно имаше чувството, че е изминала цяла вечност, защото някъде между фасадите на пето и семплата кафява къща на грамър си грешките му бяха заличени и отново бе мъж без всякаква вина. Последният и единствен път, когато видя стаята на Даяна, се беше качил по зеленената преграда, но този път бе толкова наперен, че отиде пред входната врата и тя веднага се отвори. Не му бе необходима покана и влезе в тъмното фоайе. Качи се на първия етаж, без да обръща внимание на нищо около себе си, затова избра вратата, под чието процеп струеше светлина. Нямаше време да чука. Натисна бравата и влезе. Малката стая бе обляна в мека светлина, която хвърляше сенки по стените, рафтовете с книги и мечата кожа пред незапалената камина. Отпред бе поставен стар фотьойл, на който се беше разположила Даяна, сгушена сред бяла дентела, тъмните и кадрици, пръснати безразборно, забола поглед в някаква книга. Изглежда реши, че влиза прислужницата, защото не вдигна веднага глава. Краката й бяха свити под стара ковертюра, а очите пълзяха по редовете на романа, сякаш край нея не се случваше нищо важно. Стигна до края на параграфа, остави книгата и вдигна поглед. Едва сега разбра, че не е прислужницата, и се ококори, а устата й се отвори, все едно се канеше да изпищи. Хенри незабавно се втурна към нея и покри устата й с ръка. «Не дай», помоли я тихо. Тя го гледаше недоумяващо, но май долови нещо в гласа му, защото част от болката и изненадата се стопиха. В очите й обаче остана почуда и най-сетне заговори тихо като него. «Умът ми не го побира какво търсиш тук. Тук съм». Гласът му бе развеселен, щастлив, усмихна и се на една страна, за да покаже колко е доволен. Тя продължаваше да го наблюдава по същия начин. «Виждам. Дай». Хенри се отпусна на коляно и посегна към ръката й, но тя се оказа по-бърза и се отдръпна. «Последната ни среща не остави място за приятелство, господин Скунмейкър. Ако си въобразяваш, че ще успееш да ме прелъстиш в тъмна нощ, уверявам те, грешиш». Хенри остана напълно объркан от студенината на Даяна, замълча и се опита да се възползва от огромния си опит с надеждата да намери начин да се справи с положението. До сега не му се беше случвало подобно нещо. На няколко пъти отвори уста, но не успя да произнесе и дума. Пак се опита да стисне ръката и най-сетне тя му позволи, макар да бе все така резервирана, и ето че той откри словата. «Елизабет е жива», изрече просто. Даяна затвори книгата в скута си и се изправи. Остави ръката си в неговата, обнадеждаващ знак, който го зарадва много, и продължи да го наблюдава внимателно. «Знам», прошепна примирено тя. «Знаела си». Бе истински шок, но Хенри беше във възторг и не можеше да си намери място от радост. «Ами онази сутрин, след като ти беше в оранжерията. Тогава видях Елизабет. Мислех си, че тя. Може би, че не е искала да живее». «Не», отвърна предпазливо Даяна. «Жива е. И доколкото знам, истински щастлива. Тогава не разбираш ли, всичко е наред. Ако тя е добре, след като не е мъртва, след като не е имала никакво желание да се омъжи за мен, след като годежът ни е бил огромна грешка, значи, ние, двамата с теб, можем да бъдем заедно. Двамата с теб можем». При тези думи замълча и изви вежди, сякаш с тях на помощ щеше да довърши мисълта си. Усети болка в коляното, на което се беше отпуснал, и седна на пода до стола. «Трябваше да ми кажеш отдавна». Руменината се връщаше в гузите на Даяна, но го наблюдаваше предпазливо. Имаше нещо почти трогателно, когато я видя в малката й стая, с бледорозовите стени, сред книгите, сякаш се беше скрила в кукленското кътче на момиченце. Беше тайна. Бях обещала на Елизабет. Ако някой разбере. Тя пак рязко отдръпна ръка и се загърна в дентелената яка на халата. «Ти как разбра?» «Пенелопи ми каза. Каза ми просто така, преди по-малко от час. Мащехата ми беше организирала парти». «Какво става между вас с Пенелопи?» Даяна се беше изправила и се отдръпна от Хенри, за да пристъпи към тясното легло с тапицирана в бледорозова коприна табла. До сега младият Скунмейкър не бе и помислил, че Даяна може да ревнува от Пенелопи. Въпреки това радостта, възторгът, все още го владееха, когато се изправи и натъпка ръце в джобовете на пълтото. Погледна я изключително сериозно и с много обич. «Между нас с Пенелопи няма абсолютно нищо», заяви той. «Нищо ли?» Попита с горчивина Даяна. «И очакваш да ти повярвам.
Държа да те уведомя, че не съм сляпа и не съм напълно смахната. Нали виждам как те гледа? Освен това знам какво е имало между вас. Начинът, по който ме гледа, няма абсолютно нищо общо с чувствата ми към нея, по-точно казано, нямам никакви чувства. Винаги съм бил откровен с теб, продължи тихо той. Нали сам признах пред теб какво е имало между нас с Пенелопи, защо ми е да те лъжа сега? Защото си най-обикновен простак и използвач. Лицето на Даяна се беше разкривило от ярост и не можеше да си поеме дъх от вълнение, а пък сърцето й заплашваше да изскочи. Хенър я виждаше как се бори с себе си и няма представа дали да му вярва или не. Продължи да я гледа с искрено обич и пристъпи към нея. Пое дребното й лице в ръце и я целуна по отворените устни. Целувката продължи дълго и когато се отдръпна, тя прошепна. Не си простак и използвач. Не съм. Хенри се заигра с една от кадриците и я прибра за духото й. Сестра ти е жива, дай, което означава, че няма трагедия, нито пък предателство. Ако искаме, можем. Прекъсна го звънецът на входната врата, който звънеше ненатрапчиво, въпреки това повторният звън се разнесе из притихналата къща. Даяна огледа бързо стаята и се обърна към него. Беше разтревожена, а когато някой го натисна за трети път, се оплаши. Може да е Елизабет. Елизабет ли? Подобна вероятност бе напълно неправдоподобна за Хенри, но нещата се преобръщаха толкова бързо, та вече не можеше да си позволи да отхвърли нито една възможност. Тя няма ли просто да си влезе? Между другото, аз просто влязох, а дори не съм роднина. Всяко друго момиче, изправено пред опасността да бъде открито в стаята си с мъж, за когото нито е сгодено, нито омъжено, би изпаднало в истерия и би започнало да кърши ръце пред възможността да бъде опозорена. Не и Даяна. Тя прехапа устни, вирна брадичка, стисна ръката на Хенър и го поведе към вратата. Отвори я бързо и двамата излязоха мълчаливо. Минаха по коридора, тя го теглеше след себе си с обич и самоувереност. Спря го пред стълбището така, че никой отдолу да не ги вижда. Лампата в антрето светна. Господин Кернс, ахна женски глас, който Хенри не позна, не сме ви виждали толкова отдавна. Какво ви води тук така късно? Даяна погледна посетителя си и той я забеляза в сумръка да изрича леля Едит. Моля да ме извините за непростимо късния час, госпожице Холанд. Тък му идвам от Бостън и щях да ви посетя в по-приличен час, но времето се влуши. Възнамерявах да дойда още когато научих за нелепата смърт на госпожица Елизабет, но бизнесът ме задържа. Наскоро разбрах, че семейството ви има известни трудности, за това. Господин Кернс, няма нужда да обяснявате. Ще накарам прислужницата да ви оправи легло. Междувременно, заповядайте в хола. Госпожа Холанд е болна, тежко болна, и няма да може да ви приеме. Ще повикам госпожица Дай. Едит продължи да бъбри, но щом Даяна чу името си, се обърна стреснато. Пристъпи до Хенър и без причина вдигна високо брадичка. Сенките по лицето й събудиха у него желание да я поеме в ръце и да притисне дребното й тяло. Трябва да си вървиш, прошепна Даяна. Знам. Скоро пак ще дойда. Ще идвам всеки ден с надеждата да те заваря сама. Добре. Тя със съжаление посочи стаята си. Озеленената преграда. Хенър и преди се беше пробвал по нея и накрая бе натъртен и издраскан, а в резултат изтеглиха датата на сватбата му напред. А, не, втори път не. Не се стърпя и се ухили хитро, макар да го грозеше опасност. Даяна стисна устни и извърна очи настрани. Тогава по стълбите на прислугата. Посочи вратата. Хенър бе така омаян от блясъка по кожата и в очите й, та дори не забеляза, че разговорът в антрето е замрял и някой се качва. Прекрачи бързо към вратата, която Даяна бе посочила, и дори не си позволи удоволствието да се обърне и погледне отново. Вслушваше се внимателно в стъпките, които се качваха, и дори не се замисли какво го очаква долу. Влезе на пръсти в кухнята и съгледа гърба на прислужница в семпла черна рокля, наведена над печката. Беше уморена, личеше по отпуснатите рамене, а червената й коса бе хлабаво прихваната назад. Сигурно звънецът я беше събудил и се беше заела да направи чай и да подготви поднос, но действаше толкова бавно, че в друга къща едва ли някой щеше да я търпи. Хенри се промъкна по край стената, като пристъпваше предпазливо по стария дървен пот. Мислите му препускаха, кръвта му кипеше и не можеше да повярва, че все още не е забелязала шумното му присъствие.
Жената обаче продължаваше сънено да върши задълженията си и Хенри успя да се измъкне в коридора, без да го забележи. Фоайето бе осветено от газова лампа и беше пусто. Хенри беше бърз и скоро се озова на тъмната улица, поена север по край металната порта на приятния парк, вече обгърнат в бял плащ. Дишаше очестено. Беше успял да се измъкне, без никой да го забележи. Допреди малко с момичето, което бе пленило чувствата му, бяха изложени на огромен риск, но всичко се размина. Случилото се бе толкова невероятно, че настроението му се разведри и си напомни, че светът е негов и спокойно може да се повесели. От много отдавна не се беше чувствал толкова свободен. Пресече улицата под пурпурната светлина, която лампите разпиляваха по навалелия сняг, и пое на север по край парка. На северозападния ъгъл попадна на група мъже, сгушени в пълта, омотани в шалове, които пееха громогласно, и небесата, и природата пеят, и небесата, и природата пеят, и небесата, и природата пеят. Той спря и ги погледна, за момент се почувства така, сякаш някой ги беше изпратил специално, за да разкрият обзелите го чувства. Един от певците забеляза Хенри, незабавно протегна ръка и го затегли с групата към Пето Авеню. Нямах представа, че Коледа е толкова близо, призна Хенри, когато песента свърши. Не познаваше нито един от мъжете, макар да бяха добре облечени. Очевидно се прибираха от парти. Ами да, утре е 20-ти, отвърна мъжът, който го беше привлякал в групата. Бръкна в джоба на пълтото и извади метална фласка. Да използваме случая да пинем по глътка бренди, добави и леко завали последната дума. Много благодаря. Хенри пое фласката и отпи доволно голяма глътка, за да отпразнува, че тревогите му са отлетели и си е върнал момичето. Кажи, приятелю, продължи дружелюбно човекът, знаеш ли други песни? Хенри бе страдал предостатъчно няколкото пъти, когато бе принуден да пее коледни песни, ала в момента помнеше единствено радост за света и си призна. Малката група избухна в оглушителен смях и подхванаха песента отначало. Този път бяха още по-гръмки и Хенри долови посланието на думите по-ясно. Отпи нова глътка и запя, а докато вървяха по улицата, мислите му бяха устремени към Даяна, пухкавите и устни и съвместното им бъдеще. 21 глава. Вече разполагаме с модерни средства за придвижване и пристигането на гост. Късно вечер или рано сутрин е непрепоръчително, факт, известен на всеки възпитан човек. Домакинята не винаги може да подбере гостите си според маниерите им, затова трябва да бъде представителна и любезна във всеки час на денонощието. Наръчник на Ван Камп за домакинството на дами от висшето общество, издание 1899 година. Късно във вторник вечерта Даяна влезе в хола спокойна и любезна точно както би се представила сестра й. Беше облякла семпла черна рокля, която подчертаваше тънката й талия, но прикриваше останалите й физически дадености, а косата й беше по-подредена и прибрана, отколкото през останалата част от вечерта. Пристъпи с тихо достоинство към незапалената камина, където Леля и Едит чакаше, сякаш участваше в представление, а пък Даяна използва цялото си умение, за да прикрие избликналите чувства. Хенри я обичаше отново, цялото и тяло тръпнеше. Господин Кернс, протегна ръка тя, но я отпусна, без да му даде възможност да я целуне. Понякога Сноудън Кернс работеше като бизнес партньор на баща й, друг път го придружаваше по време на пътешествията му. Горкичкият, помисли си. Наблюдаваше я внимателно, а тя бе наясно, че кожата й блести, все едно бе река Хътсън под лъчите на залязващото слънце, че зениците й са тъмни, разширени. Отдавна не сме се виждали. Искрено съжалявам. Надявам се да сте получили съболезнователните писма, които ви изпратих след смъртта на баща ви. Съвсем наскоро научих за кончината на сестра ви. Приемете най-искрените ми съболезнования. Уверявам ви, много съжалявам, задето не присъствах на нито едно от погребенията. По същото време пътувах, а има моменти, когато връщането на изток е изключително сложно, дори за скръбен повод като този. Даяна му даде знак да седне и сама се отпусна на един от избелелите фотиоили до онзи, на който седеше Лейлей. Сноудън каза мили неща за семейството, но тя едва чуваше думите. Не, че гостът не беше искрен и добронамерен, и макар от край време да го приемаше, ако изобщо мислеше за него, като за приятел на баща й, не й се струваше достатъчно стар, за да изпълнява тази роля.
Носът му беше къс, като тръпче, а пък очите, които се променяха от зелени в кафяви, бяха раздалечени под прави гъсти вежди. Не беше грозен, макар да му личеше, че прекарва значителна част от времето си на открито. Имаше гъста, естествено руса коса, штръкнала нагоре над челото, от двете страни на пътя по средата. Държеше се любезно и възпитано. Но не беше Хенри. Освен това бе единствената причина, поради която Хенри не беше вече до нея. Тъкмо си припомняше усещането на неочакваната целувка, когато забеляза, че гостът все още е прав. «Как е майка ви?» попита той мило и загрижено. Тежко болна, отвърна Даяна, може би с известно раздразнение. Погледна Леля си за потвърждение. Огриженият поглед на Едит се премести от Даяна към господин Кернс и тя кимна мрачно. Нищо чудно, отвърна той и замахна с ръка. Тук е безобразно студено. Изненаден съм, че не заварвам и вас болни. Ние. Изчерви се Даяна и замълча. Просто не очаквахме посетители толкова късно. Забеляза с Ноудън да поглежда към празния кош за дърва. Искаше и се да му обясни, че се е погрижила и камината в стаята на майка й, и печката в кухнята да са запалени, а днес дори и в нейната стая, а всичко бе благодарение на изобретателността й, но беше наясно, че подобно признание щеше да събуди въпроса, откъде са се взели парите. А пък отиването и до източна 16-та улица не беше подходящо за хвалба. Дължаха толкова много пари за дърва, че дори с спечеленото от нея нямаше да издържат дълго. Клер бе разпределила новите запаси и изчакваше да разбере колко дълго ще остане Сноудън, преди да похаби дървата, за да накладе огън толкова късно вечерта. Госпожице Даяна, позволете ми да бъда откровен, продължи Сноудън, пристъпи към нея и коленичи край фотьойла. Близостта на лицето му съвсем не го направи по-красив. Вече знам за нещастията, сполетели семейството ви, и макар да ми е трудно да повярвам, след като съм се възползвал от богатството ви в миналото, сега съм тук, за да ви помогна с каквото мога. Не е нужно да проявявате гордост пред мен. Изправи се и пристъпи към прозореца с изглед към улицата. Почука на стъклото и Даяна забеляза карета. След няколко минути прислужникът на Сноудън палеше огън. Мислите на Даяна бяха разпилени и не се замисли защо господин Кернс носи дърва. Прислужникът бе облечен подобно на господаря си в кафяв панталон и жилетка от износена черна кожа. Ризата на Сноудън обаче бе от бледосива коприна, а не от плътен памук, и Даяна забеляза как златните топчета за рукавели, прихванати с тънки веришки, отразяват светлината. Готово, заяви гостът, когато огънят бунтеше в мраморната камина. Даяна се затопли, но промяната в температурата не й помогна да откъсне мислите си от събитията преди пристигането на господин Кернс. Очевидно има нужда и от други неща, за които ще се погрижа. Сега обаче искам да видя майка ви. Даяна вдигна поглед от скръстените си ръце. Ами. Изключително важно е. Кое? Да се видя с майка ви. А, да. Даяна скочи, стресната, че си е позволила да се разсее в присъствието на непознати Леля си. Ами. Продължи, готова да се измъкне от хола при първа възможност. Госпожа Холанд не е никак добре и едва ли ще може да ви приеме, обясни Едит и нагласи тъмно лилавите си копринени рукави на ръкохватките на фотьойла. Ще се кача да проверя дали има сили да ви види, рече Даяна, без да даде възможност на Сноудън да негодува. Бе чудесна възможност да излезе от стаята и нямаше никакво намерение да я пропусне. Благодаря, отвърна гостът и се поклони. Даяна откри майка си в същото положение, в което я бе заварила последния път, когато влезе. Лежеше, пердетата бяха спуснати, главата й бе отпусната върху натрупаните възглавници. Затова пък беше успяла да поприглади косата си под бонето. Тя отвори очи. Какво има, Даяна? Попита, без да се преструва на изненадена. Дошъл е господин Кернс, приятелят на татко. Долу и иска да те види. Вратата се отвори и Даяна замълча. Обърна се и видя господина, с когото бе разговаряла допреди малко, да влиза в стаята. Един мъж да нахлуе в спалнята на жена и да погази така безогледно приличието, бе нечувано и дори Даяна бе скандализирана. Госпожо Холанд, започна той, най-искрено се извинявам, че не поднесох лично съболезнованията си за съпруга и дъщеря ви. Благодаря, господин Кернс. Четох писмата ви и разбирам как се чувствате. Добре, надявам се да не ми се обидите,
като призная, че чух за лошото ви финансово състояние и дойдох да ви уверя, че не вярвам на нито една дума. Това просто не е възможно. Позволете ми да ви предложа услугите си, замълча и извади плик от сакото. Донесох ви чек. Даяна, застанала до леглото на майка си, усети как кипва. Няма нужда, искаше и се да извика, понеже разрешението на проблема вече беше открито. А въпросното разрешение бе неколкократно по-красиво от Snowden Trap Cairns. Много и се искаше да го отпрати, но нямаше как да оправдае собствената си недискретност. Зарадва се, когато разбра, че мислите на майка и не са особено по-различни от нейните. Не можем да приемем подаянията ви, господин Кернс, макар да е много мило, че дойдохте лично. Изобщо не става въпрос за подаяния, заяви напълно сериозно господин Кернс. От доста време ви дължа тези пари, а и сумата не е чак толкова голяма. Това е процентът от земите, които с баща ви имахме в Клондайк. Не ги ли приемете, превръщате ме в крадец. Даяна реши, че усмивката, която им отправи, е нетърпимо подмазваческа. Господин Кернс. Започна госпожа Холанд неубедително. Настоявам, прекъсна я властно Сноудън. Благодаря. Госпожа Холанд прие чека с покорство, което дори в нейното състояние бе истинско мъчение. Приведе се да го остави на нощното шкафче и по лицето й премина облегчение. Колко време смятате да останете? В момента нямам други задължения и ако ми позволите, госпожо Холанд, бих искал да прегледам документите ви. Струва ми се невъзможно да сте в толкова тежко състояние, колкото се твърди. Сноудън замълча и очите му заблестяха. Или колкото на вас ви се струва. Много ви благодаря, но ви уверявам, че съм преглеждала документите неведнъж и положението ни е отчайващо. Няма значение, докато сте в града, ще останете у нас. Сноудън се поклони бързо и токовете на ботушите му потракаха. Благодаря ви, госпожо Холанд. Утре ще поговорим отново. Вече ви притесних достатъчно. Ще сляза долу да открия прислужницата. Тя ще ми намери място за спане, та да не се пречкам. Спря до Даяна, пое ръката й, но този път не се опита да я целуне. Задържа погледа й. Лека нощ, госпожице Даяна. Лека нощ, отвърна тихо Даяна. Почувства облегчение, когато той излезе от стаята. Сега отново можеше да остане насаме с мислите си, което бе най-голямата близост с Хенри, на която можеше да разчита. Вратата се затвори и тя усети студената ръка на майка си на китката. Дай! Да, мамо! Даяна се приведе напред, за да накара майка си да се отпусне на възглавниците. Знам, че сега си уморена, но утре бъди по-мила с господин Кернс. Даяна нямаше представа каква физиономия е направила. Много добре разбираше, че майка й мисли доброто. Искаше да бъде добра с господин Кернс, а не да се държи и с него, както с господин Кодингтън, господин Нюбърк или господин Гътинг. В този момент обаче Даяна мислеше единствено за Хенри и смяташе, че едва ли друг мъж би привлякал интереса й. 22 глава. Госпожици лични гордо пристъпват. Красиви и щастливи. Лошите са в срам потънали, ала нощем сънят бди над тях. Не знаят, що е съвест и страх, а пък добрите се мятат неспокойни. Сън не идва, мисли ги прогарят. Стихче, написано от шивачка, 1898 година. Ритмичното поклащане на влака успокояваше Уил, докато Елизабет, отпуснала се в свивката на ръката му, се събуди и вдигна поглед, за да се увери, че той наистина спи като ангел. Бяха прибрали остатъците от вечерята, поставена на масичката пред червената кадифена седалка. Беше почти тъмно. Да не би това да бяха първите лъчи на зората? Или бе много късно, или много рано, но досега прислужникът в спалния вагон не ги беше притеснявал да оправи леглата. Предишната нощ почти не спа, сигурно за това сега бе потънала в безпаметен сън. Елизабет затвори очи, но ги отвори отново. Изправи се рязко. Уил се размърда, но така и не се събуди. Раменете й бяха схванати, а устата пресъхнала. Да не би да бяха проспали спирката в Оукланд? Ако беше станало така, шансовете й да спаси семейството си бяха отлетели, от дени узна къде са заложните къщи и нямаше представа къде да търси подобни места в други градове. А и не бе сигурна колко дълъг ще бъде престоят им. Имаше чувството, че няма да успее да осъществи плана си. Тръгна по коридора с надеждата да открие приятелско лице, но бе съвсем пусто. Стигна до панорамния вагон,
През прозореца забеляза добре облечен мъж, който пушеше вътре. Беше замислена, когато влезе и заговори непознатия, без да се замисля. В предишния си живот не би посмяла да се държи толкова невъзпитано. Минахме ли Окланд? Попита тя. Да, преди няколко часа, отвърна мъжът и се обърна. Отговорът ти разстрои толкова много, че дори не го позна, докато господинът не я повика по име. Госпожица Елизабет Холанд, повтори натъртено Грейсън Хейс. Тя се вгледа в мъжа и позна брата на Пенелопи. Не го беше виждала цели 4 години, но добре помнеше лицето му. Имаше високи скули, също като сестра си, а носът му стърчеше като стрела над тънките мустачки. Очите му бяха сини като на сестра му, но значително по-малки и му придаваха, Елизабет така и не си обясни защо, вид на клоун с хитро изражение. Тутък си се сети, че запред нью-йоркското общество е мъртва. Той я наблюдаваше така, сякаш знаеше всичките й тайни, но това вероятно бе изпитаната техника на семейство Хейс за сплашване на останалите. Значи през цялото време е бил във влака. Или знаеше нещо за нея, или нямаше понятие какво става. Елизабет можеше единствено да отбележи, че не е приятно как я зяпа. Беше заякнал от последния път, когато го беше виждала на бал в стария дом на семейство Хейс на площад Вашингтон, където я беше поканил на танц. Тогава беше съвсем млада, а той бе най-добрата партия сред ергените. Заряза я по средата на танца и се прехвърли на Изабел Дефорд. Сега вече никой нямаше да го нарече момче. Косата му бе сресана като на Хенри. Всички момчета, които смятаха, че светът е техен, бяха с еднакви прически. Сигурно ме бъркате с друга, отвърна студено тя. Обърна се и хукна към купето Сою. Грейсън Хейс не я последва, макар тя да се обърна няколко пъти, за да се увери, и щом влезе, разтърси Уил да го събуди. Той бавно и мързеливо отвори очи и щом я съгледа, се усмихна. След няколко секунди я попита какво не е наред. Трябва веднага да се махнем от влака. Гласът ѝ трепереше и тя знаеше, че скоро няма да успее да си поеме дълбоко въздух, от страх да не припадне. Уил изглежда усети тревогата ѝ, защото лицето му се помрачи. Трябва да се махнем възможно най-скоро. 23 глава. Новопристигнала млада дама, която иска да влезе в обществото, е в твърде неизгодно положение. Ако разполага с писма, които да я представят, или семейството ѝ има добри връзки, няма да остане сама. Напълно неприемливо е обаче за една млада дама да прави посещения, без да е представена подобаващо. Госпожа Л. А. М. Брекинрич, законите в изтънчените кръгове. След унизителното посещение у Пенелопи Хейс Лина почти не беше излизала от малката, но съвършена хотелска стая. Струваше и се все по-безупречна с всеки час. Седна на полираното писалище и се втренчи в леглото с синя ковертюра, която отиваше на цветните тапети. С все повече тъга се замисли, че съвсем скоро и предстоеше да заспива, без да се вглежда в позлатените орнаменти по тавана. С мъка погледна елегантната лампа и извитите абажури, които приличаха на букет лалета. Излезе колкото да закуси и да прочете вестника, но откри, че името й повече не е споменато. За да се накаже, си легна гладна. Беше се устремила прекалено високо, беше заграбила от живота с пълни шепи. Ако просто бе придобила стила на обличане и маниерите на дама, а сетне се беше отправила при Уил, това нямаше да се случи, само че настояваше да я видят, да й се възхищават и тази суета бе причината да свали гарда си. Беше сряда. От петък ставаше бездомна. Сега имаше чувството, макар да знаеше, че е глупаво, че всеки звук я приканва да напусне, дори най-незначителното почукване. Вдигна поглед и примигна, когато чу звука. За момент се зачуди дали от управата не са решили да я изгонят и реши да отвори. Пристъпи към вратата и предпазливо я открехна. Не бяха от управата, на прага бе застанал Тристан и я наблюдаваше с топлите си лешникови очи. Свали цилиндъра си и тя видя светлата му коса, доста пораснала, пригладена назад като на пират. Изопна се и се усмихна на една страна. Просто така ли те пуснаха? Не успя да прикрие изненадата си. Не разбираше как се е вмъкнал, без предварително да й съобщят за него, но удоволствието, изписало се по лицето му, я накара да се почувства по-добре. До сега не се беше замислила дали Тристан не е крадецът, но начинът, по който я наблюдаваше, и споменът за досегашното му внимание й подсказаха, че мислите й не са в правилната посока. Реших да ти донеса сметките лично. А, да.
В гласа й прозвуча отчаяние и измести изненадата от преди няколко секунди. Така ли се посреща мъж, който ти носи дарове? Отвърна той и подаде дълга кафява кутия с логото на Лорд енд Тейлър. Беше я скрил под пълтото, метнато на ръката. Подарокът привлече вниманието на Лина и усети как желанието да притежава разкошни предмети се надига отново, въпреки преживените унижения. Посегна към кутията. Тристани се усмихна и я подаде. Вдигна капака и откри чифт велурени ръкавици за опера, опаковани в фина червена хартия. Стигаха до локтите и имаха цял ред перлени копченца чак до китките. Много са красиви. Прошепна тя. Подарък от най-големият ти почитател. Трябваше да ти ги дам, преди пак да отидеш на опера. Лина вдигна замъглени от сълзи очи. Значи и той е прочел колонката. Предполагам ти си въпросната госпожица Брут, за която пишат. Няма ли да ме поканиш? Попита Тристан и затвори вратата, а след това метна пълтото си в долния край на леглото. Нали не си влюбена в онзи старец? Продължи да я разпитва, докато оглеждаше обстановката. Притесних се, когато усетих, че не съм те виждал отдавна. Лина се обърна към него, но така и не отговори на последната му забележка. Продължаваше да гледа ръкавиците, нещастно напомняне за всичко, което беше съсипала. В следващия момент я заля само съжаление и усети, че ще се разплаче. Случило ли се е нещо? В гласа на Тристан прозвуча тревога и той отпусна ръка на рамото й, за да я успокои. Милият жест я накара да почувства с още по-голяма сила в каква безизходица и покри лицето си с ръце, за да скрие рукналите сълзи. Не дай, госпожице Брод, продължи Тристан. Нали не си решила, че репутацията ти е съсипана? Няма такова нещо. Просто се шегувах. Знам, че не си влюбена в него, всички са наясно. Ако те виждат често с мъже като него, тогава вече си в опасност, но едно излизане не означава нищо. Още повече всички ще проявят любопитство, защото си нова и дори няма да се замислят дали е прилично или не. Не е това, отвърна нещастно Лина, докато хлипаше. Купнееше за Уил, искаше и се да признае пред него всичките си недостатъци и грешки. Само че до нея беше Тристан. Какво тогава? Лина си поедах и вдигна поглед към продавача. Лицето й беше зачервено, подпухнало, но той проявяваше такова внимание, че и се прииска да му разкаже всичко. Откраднаха ми портмонето. Усмивката на Тристан се стопи. Твоето ли? Да, от стаята, вечерта, докато бях на опера. Вътре имах 200 долара и са ми ги взели, всичките. Трябва да кажеш на управата. Не, не, побърза да го спре Лина. Срамуваше се да го погледне. Не мога. Тристан протегна ръце към нея. При новата проява на човешка загриженост пак се разплака. Отдавна никой не я беше докосвал. Защо? Да не би да подозираш, че е някой твой близък. Който ще бъде строго наказан? Лина поклати глава. Защо тогава проливаш реки от сълзи за подобна нищожна сума? Той се засмя и притисна дланите й между своите. Все пак са доста пари за човек като мен, но за теб, скъпа Каролина, не е кой знае каква загуба. Нямам други пари. Избъбри тя. Почувства се по-добре, след като го изговори, щом като още един човек знаеше за нещастието й. Тристан отстъпи назад. Стаята не бе голяма, но на нея и се стори, че е твърде далече. Ами наследството ти. Не съм наследница. Писна Лина. Истината излезе наяве и не можеше да се спре. Погледна Тристан в очите и забеляза, че е смръщил чело. Аз съм прислужница, бях, докато семейство Холанд не ме изгониха. Нямах други пари. Получих ги. Няма значение. Сега вече нямам нищо. Последва съкрушително дълго мълчание, изпълнено с напрежение, и завърши, когато Тристан отдръпна ръце. Лина изхлипа отново, когато той се отдръпна още повече и се тръщна на малкото кадифено канапе до прозореца. Значи за това мразеше Елизабет Холанд. Той се обърна към нея с съвършено ново изражение. Ти си прислужница, заяви с отвращение. Тя примигна и стисна ръце. Мислех, че си дама. Продължи продавачът и в гласа му прозвуча гняв. Аз, заекна Лина. Стори се, че Тристан ще избухне, но я изненада, като притисна лицето и между ръцете си и се разсмя. Кое му е смешното? Сърцето й блъскаше и едва си поедах, за да зададе въпроса. Ти наистина успя да ме заблудиш, госпожице Брод, Брут, или както там ти е името.
Наистина ме заблуди. За моменти се стори, че и неговите очи са мокри от сълзи, ала не беше сигурна дали е от тъга или смях. Усмихваше и се и това и се стори добър знак. Поздравявам те. Хванах се. Лина седна до него на канапето. Отпусна се на самия ъгъл, не искаше да се доближава прекалено и се насили да вдигне поглед към младежа. Не ми се сърди, Тристан, промълви тя. В момента няма да го понеса. Не ти се сърдя. Всъщност. Спря и се засмя. И аз трябва да ти призная нещо. Нервите на Лина бяха опънати до скъсване и пулсът ти препускаше. Насили се да се усмихне. Какво? Поткани го. И аз не съм такъв, за какъвто се представям. Ами. Бившата прислужница се опита да говори небрежно, макар да й беше трудно. Да не би да не работиш в Лорд енд Тейлър. Не, разбира се, че работя там, но съм същият като теб. Аз съм никой и все си мислех, че нищо не е достатъчно добро за мен. Не си първата наследница, с която се запознавам, просто си първата фалшива. Може да се спечели много от дами като теб, по-точно от истинските. Това е моята игра, красавице. Така ли? Бе единственото, което успя да промълви Лина. Вече се чувстваше невероятно глупаво. За пръв път, откакто се представяше за богата наследница, и хрумна, че нищо не е в състояние да я предпази от натрапници, да я защити като истинските наследници. Един ден щеше да се смее над тези моменти. Значи сега идва ред да се сбогуваме, въздъхна накрая тя. Не искаше да е сама, но не заслужаваше друго. Вече не можеш да спечелиш нищо от мен. Тристан се изправи и погледна през прозореца. Отсреща се виждаше фасадата на друг хотел, където имаше други хора, с други амбиции, а на улицата от каретите слизаха дами, каквато се опитваше да стане и тя. Много скоро всички щяха да се качат на яхтите си, за да заминат за Средиземно море или таксидо и щяха да си донесат шапки от Франция. Напротив, мога. Лина се изчерви. Нямам какво да ти дам. Лешниковите очи на Тристан се обърнаха към нея. Не искам да взема нищо от теб, Каролина. Доколкото разбирам, вече си започнала великолепна измамна игра. Спечелила си интереса на Карило и Слонгхорн, да не говорим за господин Галант от вестниците. Лина бе сигурна, че името на журналиста не е Галант, но в момента не беше в положение да поправя когото и да било. Ще ти е необходима, разбира се, помощта ми, както за да те защитавам, така и за да те напътствам. До сега се справяше блестящо, но ето че се препъна и се разкри прекалено рано. Не трябва да те виждат единствено сергени, за които се знае, че са добри партии. Ако не се сприятелиш с някое момиче, дамите никога няма да те приемат, а това е социално самоубийство. Тристан замълча, прикри устата си с умрук и се замисли. Безценни съвети, промърмори след малко. Сега, най-важното е, че господин Лонгхорн е богат и те харесва. Значи ще последват бижута, подаръци, които са точно толкова ценни, колкото всяко наследство. Надеждата отново си запро правия път през ума на Лина, но бе твърде предпазлива. Сляпо бе вярвала в късмета си, а ето докъде стигна. Нали не трябва да? Не, не, не. Тристан пристъпи към канапето и я погледна. Пред хотела имаше хора, които не можеха да си позволят да отседнат в него, въпреки това държаха да ги посрещнат като крале, когато идваха да обядват. Все едно да убиеш златната гъска, нали така? Лина примигна умислено. Тази работа все още и се струваше недопустима. Още от дете бе полагала огромни усилия да привлече вниманието на момчето, което работеше в навеса за карети, как щеше да успее да задържи интереса на мъжа, чието любовен живот бе основна тема в клюкарските рубрики, при това за няколко дни. Но как ще се справя без пари? Сметките, които ми донесе, не са платени, да не говорим, че в петък трябва да напусна хотела, защото не мога да платя. Колко лесно се предаваш. Налага се да премахнем този твой недостатък. Трябваше да разбера цялата тази работа по-рано и да те спася от самата теб. Никой, абсолютно никой не плаща на време. Важно е да решат, че си ексцентрична наследница, пожелала да живее в Ню Нидерланд. Това е една от най-съществените особености на богатите. Те нямат представа кое колко струва и непрекъснато забравят да си плащат сметките. С минимални усилия ще протакаш, докато не накараме господин Лонгхорн да поеме сметките ти. После с теб ще плуваме в пари. Лина кимна, но бе малко объркана.
Нервите й се изопнаха, почувства се гола, докато слушаше плана. Затова пък бе огромно облегчение, че Тристан все още е с нея, макар да знаеше коя е. Нямаше нищо против да изпълни замисъла му, въпреки че бе напълно откачен, поне за кратко щеше да опита. Така нямаше да се чувства напълно отчаяна, затова се заслуша в идеите му и реши, че има начин да си върне част от парите. Не ги искаше всичките, трябваха и колкото да си купи билет за към запада. Тогава щеше да замине при Уил и да остави старите грешки в Нью-Йорк. 24 глава. Собствеността е доста неустановено понятие. Попитайте съпругата на борсов играч на Уолл Стрийт, която пише поканите за парти на писалището си в стил Мария Антуанета. Госпожа Л. А. М. Брекинарич, законите в изтънчените кръгове. Чу се изсвирване и по перона проехтявик всички да се качват. В семплата дървена чакалня, в планинското градче, където слязоха Уил и Елизабет, пейките се опразниха, пътниците стиснаха шапките си и затичаха към огромния метален звяр, който се готвеше да потегли отново. Масата между Уил и Елизабет беше с криви крака и всеки път, когато някой от двамата отпуснеше лакът върху грубия плод, чашите им с лимонада заплашваха да се разлеят. Най-сетне влакът потегли, прозорците зазвъняха, но Елизабет се почувства по-спокойна. Уил стана пръв и пристъпи към прозореца, огледа платформата и хората. Изчака димът да се разсея и се обърна към Елизабет, загърната в същата пелерина с бархетна подплата, с която бе заминала от Нью-Йорк. Протегна дългите си силни ръце над главата, после ги сви зад врата, където събра порасналата си коса и я пъхна в яката на карираната риза. Уил подсвирна облегчено, усмихна се и подредените му бели зъби пролъснаха. Вече го няма, Лизи, провикна се той, не се страхувай. Елизабет се опита да се усмихне. Стана, отиде при него и погледна през прозореца, сякаш искаше сама да се убеди. Страхът бе изчезнал, но се чувстваше объркана. В другия край на чакалнята се суетяха продавачите на паи и сандвичи с пилешко. Приготвяха се да затворят. Продавачът на вестници броеше парите си. Слава Богу, рече най-сетне и се прииска облегчението и да не беше чак толкова крехко. Разполагаме с 12 часа до следващия влак. Достатъчно време, за да се отбием в малкия параклис и да се оженим, разсмя се Уил. Тя знаеше, че той говори искрено. Споменът за онзи път в Нью-Йорк, когато коленичи, за да й предложи, непосредствено след годежа из Хенри, бе все още жив в спомените й. Когато се качим на следващия влак ще си госпожа Келър. Елизабет наведе очи и преглътна, а звукът й се стори оглушителен. Допреди няколко дни това щеше да й се стори романтично предложение, ала в момента събуди старите чувства, вината от времето, когато копнееше за Уил, когато бе фаворитката на нью-йоркското висше общество. Пъхна ръка в джоба и стисна пръстена. Или пък можем да продължим да живеем в грях, прозвуча шеговито тихият му глас. Не, аз. Какво има? Просто не знам какво е станало в Нью-Йорк. Не знам как е мама, нито пък в каква каша се е забъркала Даяна. Елизабет затвори очи, за да не заплаче. Загърна се в пелерината с една ръка, а с другата стисна по-силно пръстена. Представям си най-лошото. Притеснявам се за парите. Ами ако пристигнем и се окаже, че всеки момент ще ги изхвърлят от къщата и не могат да си позволят лекарства. Престани. Не мисли такива лоши неща. Известно ни е само онова, което пише във вестниците, а те винаги преувеличават. А аз имам някакви пари. Знам, Уил, но... Елизабет го изгледа и се вторачи в грубите дъски на пода. Прокара пръсти по масата, на която бяха седели досега. Трябва да ти кажа нещо. Имах намерение да го продам в Оукланд. Ще спаси семейството ми. Вдигна поглед към Уил, който я наблюдаваше и чакаше. Продавачът на вестници си бъбреше с момичето на штанда за лимонада, иначе бе тихо. Годежният ми пръстен. Замълча. От Хенри Скунмейкър. Елизабет избягваше дори да произнася името около Уил, докато бяха в Нью-Йорк. И сега не й стана приятно, а по изражението му се убеди, че нищо не се е променило. Така ли? Младата жена го заговори бързо, с надеждата да го отдалечи от пропастта, към която се беше устремил. Не е защото го искам, Уил. Беше безобразно скъп и си помислих, че може да ми потрябва, нямах представа дали ще те открия и... Замълча, но нали се намерихме. Никога не бих те оставил да се изгубиш.
Уил все още не я поглеждаше, а и беше стиснал зъби толкова силно, че жилите на врата му бяха изпъкнали. Знам, отвърна Елизабет. Не й беше приятно, че гласът й бе така изтънял, но нищо не можеше да направи. Не се сърдя, Лизи, не се дръж така. Просто споменът не ми е приятен. Предпочитах аз да съм ти дал този пръстен. Беше късен следобед и светлината бе станала синкава и мрачна, въпреки това Елизабет усети как независимо от всичко радостта се връща. Дори не го харесвам. Така ли? Най-сетне Уил я погледна и по устните му трепна подобие на усмивка. Не. Тя посегна, стисна двете му ръце и ги залюля, за да разсее напрежението. Щях да го хвърля в реката, заедно с старото си аз, но съм практична жена. Истината е, че част от мен иска да продаде пръстена. В случай, че семейството ми има нужда от парите. Просто за всеки случай. Лявото ъгълче на устата на Уил се беше извило нагоре, към лявата ноздра. Едрите му ръце стискаха нейните нежни и двамата продължиха да ги люлеят, замислени над онова, което им предстоеше. Някой ден ще ти купя пръстена, който искаш. Знам, прошепна Елизабет. Сигурна съм, че ще го направиш. Междувременно, да вървим да продадем този, за да не мислим повече за него. Уил пусна ръцете и я прегърна, поведе я към вратата на чакалнята за камперона и града. Така няма повече да се притесняваш и да си направиш отрано бръчки. Как ще разберем къде да отидем? Никога преди не сме идвали тук, поколеба се Елизабет, докато вървяха. Всички гари са еднакви, отвърна той, вече весел, както обикновено. Заобиколени са от игрални домове и заложни къщи, за да могат отчаяните да продадат каквото имат. Или пък да пинат, докато чакат. Ние не сме отчаяни. Ще получим добри пари за пръстена. И без това ни причини достатъчно неприятности, сега поне ще ни се отплати. Елизабет се сгуши до Уил и двамата се отправиха към място, което не бе виждала никога досега. Спокойствието започна да се връща за пръв път, откакто прочете телеграмата на Даяна. Бяха се загърнали във връхните си дрехи и приличаха на неразривно свързана двойка. Бяха уверени, че бъдещето ги очаква. 25 глава. Да. Много се извинявам, че не можах да дойда нито вчера, нито онзи ден. Татко ме сложи под домашен арест. Щях да ти пиша по-рано, но преглеждаха дори кореспонденцията ми. Ще дойдеш ли до вечера? 9 часа, същото място, както преди. Хе-се. От кого е бележката? Даяна, седнала твърде близо до камината у дома, изви вежди, сякаш тък му се събуждаше. За няколко секунди мислите я бяха пренесли другаде, в центъра на града, в оранжерията, където вече бе прекарала една нощ, в съвършена компания, най-прекрасната, която можеше да си представи. Примигна и усети, че страната, с която бе обърната към огъня, пари. Сгъна бележката и я пъхна в джоба на бледо-жълтата рокля, която беше носила и преди седмица. Дрехата бе свидетелка на чувства, напълно различни от сегашните, и бе избрана от майка й. А, няма значение, отвърна на Сноудън, разположил се срещу нея, облечен в скучно черно сако, изглежда нарочно избрано, за да подчертае провинциалния му вкус. Та какво казваше? Обяснявах, че не бива да приемате помощта ми като подаяние. Господинът продължи да говори, доволен от себе си. Изглежда предварително бе решил да повдигне въпроса, а Даяна бе длъжна да го изслуша, защото се страхуваше, че Едит, настанила се встрани от тях, за да чете псалми, можеше да забележи, че племенницата е разсеяна. Той беше купил още дърва, за да имат предостатъчно за цялата зима, беше заредил килерите и бе набавил коледна елха за празнична атмосфера в дома на семейство Холанд, нещо немислимо до преди ден. Баща ти беше свързан с бизнес интересите ми, а вложенията ни в Клондайк известно време бяха доста несигурни. Даяна се усмихна разсеяно и насочи поглед към кафеникавата яка на ризата му, за да изглежда все едно слуша внимателно, но остави мислите си да полетят в друга посока. Беше унесена и развълнувана, откакто гостът пристигна, но се стараеше да не се държи нито невъзпитано, нито грубо, но не успяваше да прогони образа на Хенри, дори за секунда. Той не се появи и в сряда, и в четвъртък, както и обещава в вторник вечерта, купнежът и се засили и изгуби апетит, затова вечерта се почувства отпаднала. Беше объркана и много развълнувана.
Убедена бе, че този път не е преценила погрешно Хенри, а пък бележката му, донесена от непознат, тъкмо когато се смрачаваше, а след това предадена и от разсеяната Клер, я убеди в правотата й. Добре, че Сноудън беше тук, защото намерението му да поддържа дома и ме разсейваше и не позволяваше на въображението й да се увлича, макар истината да беше, че искаше да я оставят на мира. Как само си прекарвахме в Клондайк? Не спираше Сноудън. Не се замисли защо старият скунмейкър го е сложил под домашен арест. Представи си, че се измъчва не по-малко от нея, че желанията и намеренията му са изцяло свързани с оранжерията и простичкото легло. Даяна се опита да прецени каква част от тялото и духа й се намират в хола на Грамърси Парк Саут 17 и каква част вече са се пренесли на съвършеното място, с куполообразния стъклен покрив, където бе толкова близо до Хенри, че успяваше да усети мириса на кожата и одеколона му. Със сигурност бе повече от половината. Когато бележката, сега скрита в джоба, и беше предадена, все едно усети пръстите на Хенри по ръката си. Това бе само едно от приключенията ни. Търсихме съкровища и в Южна Африка, и в Калифорния. Даяна се намести и закима. Смешното му произношение не я интересуваше. Представяше си изваяната брадичка на Хенри, докато гледаше към бялата полица над камината, на която Сноудън бе подпрял лакът. Виждаше цвета на очите му, макар да не можеше да каже дали са сини, зелени или кафяви. Предметите в стаята, помещение, което обитаваше всеки божи ден, бяха размазани, затова пък бе начертала пътя, по който ще мине, след като излезе от къщи, пътят, който щеше да я отведе при Хенри. Вече знаеше какво ще облече и какво е готова да му даде. Даяна, добре ли си? Да, отвърна стресната. Реши, че се налага да е по-убедителна. Много добре. Радвам се, защото за момент ми се стори пребледняла, но след като се чувстваш добре, трябва да ти съобщя, че с майка ти обсъждахме един въпрос. Говорихме, че съм познавал отлично баща ти и той ми е разказвал много за чувствата си към вас и надеждите, които е имал. Размишлявахме над онова, което господин Холанд би приел за редно и разумно, и решихме непременно да покажем на света колко си красива. Ще сложим край на слуховете, че семейство Холанд тънат в мизерия. Затова с теб ще вечеряме в Шери, а Леля и Едит ще ни придружи. Светът ще види колко си красива, между другото, казах ли ти колко добре ти стои тази рокля? Сноудън бръкна във вътрешния джоб на сакото и извади продълговата кутия. Много ще отива, нали? Даяна го наблюдаваше как отваря черното кадифено капаче и вади перлена огърлица, която всеки друг ден щеше да й се стори прекрасна за роклята. Точно тази вечер ли? Трепна девойката и отпусна глава. Неочаквано се озова в хола с тъмната ламперия и маслинено-зелените стени. Усети, че огънят пари. Опита, но не успя да се върне към прекрасната фантазия. Беше отново вкъщи. Обзея разочарование. Та нали тази вечер трябваше да бъде с Хенри, в неговата оранжерия, а сега даже нямаше да има възможност да му изпрати бележка, за да обясни защо няма да отиде. Дори Сноудън да забеляза недоволството й, с нищо не го показа. Да, моментът е съвършен. Имаме резервация за 7, подчерта господинът и протегна ръка, за да закопчае двойния нани с перли. Лицето на Даяна потъна в сянка, докато Сноудън бе наведен, и тя се възползва, за да се намръщи заради всичко, което щеше да пропусне. Перлите бяха студени, а штракването на закопчалката прозвуча като финален акорд. 26 глава. На същото парти очарователната госпожица Даяна Холанд е била забелязана, потънала в интимен разговор с господин Теди Катинг. Наскоро е била и в операта, в компанията на Спенсър Нюбърг, а преди това е карала кънки в парка с Пърсивал Кодингтън. Човек би казал, че госпожица Холанд си търси съпруг. Както можем да предположим, положението на Катинг, богатството му и възрастта го правят най-подходящия кандидат. Из колонката е игривият галант в Нью Йорк Империал, петък, 22 декември 1899 година. Хенри кръстоса крака и се намести на дървения люлеещ се стол, в който се беше настанил, за да вижда добре дългата централна част на оранжерията на семейство Скунмейкър. Беше в панталон на фино рейе и кремава риза, с ръкавели с инициалите му. Да се облича добре, бе станало навик на Хенри, но в тази петъчна вечер подбра дрехите си особено внимателно. Беше под домашен арест, след като отпразнува надеждите си за бъдеще с Даяна Холанд с група пияни, които грачеха коледни песни.
Беше принесъл още одеяла в старата стая на градинаря и бе запалил печката, но се тревожеше, че на Даяна няма да е достатъчно топло. Беше затворен в къщи цели 2 дни и през това време мечта за Даяна и същевременно не можеше да си намери място от нетърпение. Разбунтува се до толкова, че намери начин да изпрати бележка, без баща му да разбере. Уговореният час вече бе отминал, а нея все още я нямаше. На 2 пъти излиза да погледне навън, но останеше ли дълго, щеше да се издаде. От тогава бе минал цял час, през който си повтаряше, че никога не е чакал повече друга жена. Оставаше само секунда, за да подобри рекорда, когато една лятна вечер в Нюпорт беше чакал жената, чиято усмивка грееше също така ослепително, както и годежният и пръстен. След 4 часа разбра, че онази изобщо нямаше да се появи. Вече бе усетил със сърцето си, че няма да дойде, затова се бе напил до забрава, та не можеше да се покаже пред хората. Беше се отпуснал на тревата и се бе отдал на тъжни мисли за любовта и брака и бе заключил, че нито едното, нито другото е за него. Сега настроението му беше коренно различно. Беше убеден, че Даяна идва, че също мисли за него, че времето, преди да се видят отново, няма да бъде безкрайно. Напротив, краят му се виждаше. Не беше свикнал да чака или поне да чака търпеливо. Стана, заобиколи леглото и вдигна глава да погледне към куполообразния стъклен таван, поддържан от метални дъги. Вдъхна наситения с мирис на пръст въздух и оправи вратовръзката си. Застана пред малкото огледало и прокара пръсти по златистата си кожа и високите скули и се запита дали има време да отиде до избата за бутилка вино. Накрая се върна на стола, кръстоса крака и започна да преравя купчината вестници на боядисаната в бяло масичка от ковано желязо. Изглежда градинарят ги беше донесъл да ги чете, докато обядва. Хенри си напомни, че трябва да попита градинаря, който сега живееше с една от шивачките на Изабел в помещенията за прислугата, колко време прекарва тук, преди да планира нова среща, а имаше намерение да проведе още много тук. Обмисляше именно това, преди да разлисти старите вестници в отчаян опит да накара времето да отлети по-бързо. Не се интересуваше от събитията по света, нито пък от кризите на стоковата борса, още по-малко от проблемите, причинени от пиянството на градските кочияши. Интересуваше се от яхти и коне, от теми, богато застъпени във вестниците тази седмица, които можеше да прочете всеки друг път. Погледът му обаче бе привлечен от последното изречение на страницата, в което се споменаваше Даяна Холанд. Трескаво зачете и откри името и втори път. Параграфът започваше напълно невинно, споменаваше се партия Флоренс Кътинг, сега вече госпожа Дарл, следваха подробности, но Хенри не ги прочете внимателно. Оказваше се Даяна, неговата да е била там. И не само, че е била там, ами е била в компанията на приятеля му Теди. В интимна компания. В момента си припомни дразнещото държание на приятеля си, когато проявеше интерес към някое момиче, галеше и ръката, осигуряваше и всичко, което тя пожелаеше, и се държеше като покорен слуга, което нито един здравомислещ мъж не би допуснал. Пак прочете написаното, но думите не бяха се променили. Едва сега му стана ясно защо Теди бе толкова против връзката му с Даяна. Теди я искаше за себе си. Хенри сви вестника на топка и я захвърли върху леглото. Тръгна по централната алея на оранжерията, по край зюмбюли и орхидеи, които цъфтяха целогодишно, и влезе в къщата, без да мисли за нищо. Трябваше да открие Даяна и да й поиска обяснение. Преди му беше доверила, че намира Теди за досаден, за прекалено добродетелен, за човек, който винаги се съобразявал с онова, което е редно, повод за чести шеги от страна на най-добрия му приятел. Той пък и беше разказал как Теди, също като стара матрона, изпила прекалено много чай, го убеждавал, че любовта им е невъзможна. Едва сега Хенри осъзна, че го е правил нарочно. Продължи през галериите на първия етаж с надеждата да открие прислужник, за да му донесе палтото. Беше студено, но не разполагаше с време да се качи до стаята си. Мислеше, че трябва да си вземе палтото и първо да отиде от Теди, когато влезе в един от малките холове и съзря, че вътре има хора. Там се бяха настанили баща му, мащехата му и Пенелопи Хейс. Все още му беше трудно да я нарича по този начин. «О, Хенри!» възкликна мащехата му, когато се обърна към вратата и затрепка с ветрилото, обзета от задоволство. Беше облечена в рокля от черен шифон, който се събираше на гънки на бюста, също като гръцка одежда, и се спускаше от раменете като крила.
Бяла дентела скриваше елегантните й ръце и врата чак до брадичката. Много се радвам да те видя. Тази вечер решихме да останем в тесен семейен кръг, но се отекчих. Понеже ти посрами семейството, бъди така любезен да се присъединиш към нас. Да, заповядай, подкани го Пенелопи хитро, как добре познаваше този глас, и прелъстително. Беше цялата в бяло, ледено студена и нещо у нея напомняше за смърт. Извинете ме, започна Хенри и отстъпи към вратата. Изабел изви русата си вежда, а Пенелопи остави ветрилото си в скута. Веднага забеляза, че жените заговорничат. Просто имам. Думите му бяха прекъснати, когато столът на баща му изскърца по пода. Той се изправи и прекоси бързо стаята, стисна ръката на Хенри и заговори студено. А, не, няма да стане. Никъде няма да ходиш. Да не би да си забравил, че си под домашен арест. Хенри погледна бунтящия огън в камината и дамите, седнали пред него. Много бързо забравяш, заключи баща му и се настани на канапето до Пенелопи. Навремето отчаяно се стремеше към същата близост с най-доброто произведение на семейство Хейс, ала сега самата мисъл му беше противна. Преди му се струваше съвършената партньорка в престъплението, беше момиче, което споделяше презрението му към правилата, които останалите се ужасяваха да не би да нарушат. Сега вече бе наясно, че прави единствено онова, което е угодно. Тя изпитваше презрение към всички, но го прикриваше, когато искаше да постигне нещо. Подобно желание му се стори безчувствено, защото сърцето му бе изпълнено с купнеж към Даяна Холанд. Стисна юмруци и погледна злобно хората, които се опитваха да го отделят от нея. 27 глава. Едно момиче трябва да има повече ухажори, ала без да разкрива колко са, и много да внимава какво им обещава. Също така трябва да бъде особено предпазливо по отношение на поведението си, когато напредне в годините и повече не може да се оправдава с момичешка наивност. Освен всичко друго трябва да бъде бдителна и да не допуска двама от обожателите да се срещат. Из колонката на дебютантките, списани адрес, декември 1899 година. Госпожице Брод, какъв късмет, че Криви откри. Извика доволна Луси Кар, най-веселата разведена в нью-йоркското общество, докато каретата на възрастния господин спираше пред жилището й. По време на вечерята бе успяла да разкаже на Лина почти всичко за себе си, а докато пътуваха към къщи, беше приплела пръсти с ръката на момичето, сякаш и подсказваше, че няма никакво намерение да я пусне. Нощният въздух беше студен, а дъхът им излизаше на причудливи бели вълма през кожените наметки. Имаме отчаяна нужда от свежа кръв. Да не говорим, че всички, освен мен, са женени, което е толкова досадно и скучно. Мен забрави ли ме? Обади се господин Лонгхорн от отсрещната седалка. Ти изобщо не се броиш, изсмя се дръзко госпожа Кар. Права си, мила моя. Толкова съм стар, та понякога забравям, че Сентрал Парк е парк, а не най-обикновено блато, от което са щръкнали скали. Затова пък умея да организирам неповторими партита, нали? Дори Лина да се беше притеснявала, че ще й бъде трудно да привлече вниманието му втори път, се успокои тутък си, след като двамата се срещнаха в фоайето на хотела и той я покани на вечеря. Тя се съгласи веднага, а той се извини, задето бе запомнил грешно името и в операта. Прекарах наистина прекрасно, господин Лонгхорн. Изрече думите мило, срамежливо, както бе прието за младите момичета, решили да пофлиртуват, или поне така постъпваше Елизабет Холанд в хола на дома си, макар чувствата й да отговаряха напълно на казаното. Бяха ходили на надбягване с шейни в парка, после обядваха в една от частните зали в Шери, за които беше чела, ала никога не беше влизала, а носът й все още беше зачервен от усилието и шампанското и се усещаше леко опиянена, след като се запозна с толкова много нови хора. Забеляза отражението си в едно от многобройните огледала и разбра, че очите й искрят. Лекотата, с която бе приета в кръга на господин Лонгхорн, я изуми, но нямаше нищо против. А и взаимоотношенията им едва ли щяха да продължат дълго. В момента светът изглеждаше прекрасен и обещаваше един ден, в близко бъдеще, да й предостави възможност да си купи билет, за да замине на запад. Госпожо Кар, обади се господин Лонгхорн. Пристигнахме. А, да. Луси целуна Лина по бузата и я накара да обещае, че много скоро ще се видят отново. Госпожа Кар, загърната в дълга кожена наметка, влезе в ярко осветеното фоайе и каретата потегли.
Господин Лонгхорн и Лина не проговориха, докато конете не спряха пред Ню Недърланд. Мила моя, започна възрастният господин, щом слезе на тротуара. Цяла вечер трябваше да ви деля с други. Няма ли да се качите да изпием по едно бренди? Разбира се, господин Лонгхорн. Лина остана неподвижна за момент, изпънала гръб. Улицата беше празна, тиха, единствено от прозорците на високите сгради струеше светлина. Въздъхна и пое ръката на Лонгхорн, за да слезе. За мен ще бъде удоволствие. Влизайте бързо тогава, подкани я любезно той. Няма да позволя на никой да злослови, че ви е видял да се вмъквате в апартамента на старец. Качете се в стаята си, оставете си пълтото, а след малко ще изпрати Робърт да ви вземе. Долната устна на Лина потрепери и тя кимна. Влезе в представителното фоайе и тръгна по мозайката. Поиска си ключа така надменно, че за момент се запита дали господин Кълън няма да я сбърка с друга, настанила се в по-голяма стая. Отиде до асансьора и нареди на момчето на кой етаж да я качи. Този път не допусна грешката да го погледне. Металната врата се затвори и усети как поемат нагоре. Издигам се, помисли си, издигам се, продължавам да се издигам. Нависоко се целиш, а? Лина направо се задъха от възмущение. Бузите й пламнаха, докато чакаше момчето да се обърне към нея. Забеляза дръзката усмивка и лешниковите очи и позна Тристан. Светлината от Полилея неочаквано я заслепи. Инстинктивно отстъпи назад. Откъде намери униформата? Скъпа Каролина, подценяваш ме, отвърна той със същата усмивка. Май вечерта ти определено е била успешна. Така е, потвърди Лина, пое си дълбоко дъх и се стегна. Той ме покани на чаша бренди. Добре. Много скоро ще ни падне в ръцете. Само че бъди особено внимателна, ако му дадеш прекалено много, ще станеш точно толкова ненужна, колкото и най-обикновена прислужница. Няма. И още нещо. За Бога, потърси си нова приятелка. Да те виждат с разведена дама като госпожа Каре дори по-лошо, отколкото да нямаш приятелки. Лина дори не се запита откъде е научил за госпожа Кар. Запомних. И внимавай да не приказваш много, за да не се издадеш, Тристан посегна към ръчката в асансьора. Няма, разбира се. И най-важното, което трябва да запомниш, преструвай се, че пиеш, но в никакъв случай не се наливай. Той може и да се напие, но ти в никакъв случай не си го позволявай. Лина кимна и продължи да кима, докато той не й викна да престане. Нямаше как да предвиди следващото му действие. Тристан пристъпи напред и се надвеси над нея. Тя усети как гърбът ѝ опира в облицованата с кожа стена и след миг устните му притиснаха нейните. Лицето му бе бодливо като пясък, гърдите ѝ се надигнаха и докоснаха неговите. Целуваха я за пръв път и усещането бе както за някаква твърдост, така и за нещо меко. Стотици пъти си беше представила как ѝ прави същото, но въображаемите целувки изобщо не можеха да се сравняват с истинската. Сякаш цял букет цветя се бяха отворили на светлината. Асансьорът спря, роклята изглеждаше съвършено и тя слезе на деветия етаж, без да се обръща назад. Бъди готова, госпожице Брод, чу гласа на Тристан, докато вървеше към стаята си. Предстои следващият ми ход. Звезда, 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 Лина се изненада от себе си. За момиче, което току-що бе целунато за пръв път, се държеше необичайно спокойно. Внимаваше да не пие прекалено много бренди, а господин Лонгхорн поглъщаше своето с наслада. Усмихваше му се чаровно, докато той разказваше за провинциалното си имение, за яхтата си и кои от бизнес партньорите му го отекчавали до смърт. Въпреки съветите на Тристан, бе сигурна, че всичко, което знаеше, как да седи неподвижно и да се преструва на очарована от разказа на дъртия досадник, бе научила от Елизабет. Не че имаше нещо против. Елизабет и беше отнела много. Сега просто бе редно да си върне поне част. Иска ми се да те заведа в Париж. Подхвърли господин Лонгхорн. Често говореше за Париж. Дългите му крака бяха протегнати и закръгленото му шкембе изпъкваше под опушената кадифена жилетка, един нюанс по-тъмна от онази, с която беше, когато се разделиха. Беше оставил пурата си и Лина му беше благодарна. Никой в дома на семейство Холанд не пушеше, освен понякога Едит, сестрата на господаря, но се криеше, та не беше свикнала с миризмата. В Париж, продължи домакинът замислено, ми се случиха всички хубави неща. Бяха се настанили на наситено кафяви футьо или пред бунтящия огън в хола на Лонгхорн.
Между тях беше поставен кристален декантер, а прислугата очакваше нареждания. Не знаеше кое време е, макар да беше сигурна, че никога не е стояла до толкова късно, не и в подобна обстановка. Едва ли са всички, отбеляза Лина. Не, наистина не са всички, разведри се господин Лонгхорн. Бръчките по старото лице станаха по-изразени, когато отметна глава назад. Лина забеляза, че сивата му коса беше още гъста отстрани и на душите. Изобщо не са всички. Бях там на младини, затова свързвам града с най-хубавите си преживявания. Лина се усмихна при тези думи. Не знаеше как иначе да реагира, затова послуша съвета на Тристан и замълча, а Лонгхорн очевидно одобри. Виж колко млад бях. Лина се огледа, сякаш очакваше да види призрака на младия домакин. Той обаче посочи портретите, които тя любопитно бе разглеждала, когато влезе, и бе решила, че са просто част от колекцията му с красавици. Бяха просто портрети, въпреки това се изправи към единия, в плътна златна рамка, на който бе нарисуван 20-годишен мъж. Косата му беше гъста като грива, носът фин, прав. Веднага позна високите скули и закачливи очи и разбра откъде идва вкусът на господин Лонгхорн към старомодните яки. Погледна картината и се прииска първата й целувка да беше с такъв господин. Това вие ли сте? Прошепна тя. Да, когато всички момичета ме желаяха. Господин Лонгхорн замълча и отпи глътка бренди. Дано не ме смятате за нескромен, госпожице Брод. На времето бях точно такъв. Понякога ми се иска, бих казал по няколко пъти на ден, да не бях чак толкова самовлюбен и да се бях оженил. Нямаше да съм сам. Но дори и сега се възхищавам на онова, което бях на времето. Не ви виня, отвърна Лина и се изчерви, щом издаде искреността в гласа си. Откъсна очи от портрета на Лонгхорн и пристъпи към образите на красавиците. Някои бяха в свежи акварели, други изпълнени с маслени бои, всички с розови бузи и рокли, които подчертаваха извивките им. Прииска и се и нейният портрет да е сред тях, да бъде толкова красива, че някой художник да пожелая да му позира. За момент забрави, че не е сама и се потопи в света на портретите. Погледът ти попадна на Елизабет Холанд. Портретът ти беше малък, рамката семпла, черна. Беше седнала така, че тялото й бе извърнато настрани от зрителя, но бе погледнала самоуверено през рамо. Маските бяха въздушни, в меки цветове, но наистина бе Елизабет, и малката кръгла уста, и невинните раздалечени очи, и бледата гладка кожа, също като праскова около носа, и кръглата брадичка. Беше в бледорозова копринена рокля, която Лина помнеше. Гостенката се обърна с надеждата домакинът да не усети как отчаяно и се искаше да бъде като момичето на картината и пристъпи към високия прозорец с изглед към парка. Сега вече и се изясни защо стаята й е толкова евтина. Апартаментът на господин Лонгхорн се състоеше от няколко помещения, имаше антични мебели и камина, значително по-голяма от тази на семейство Холанд. Най-впечатляващ бе изгледът към парка. Огромен, изящен парк, ширнал се долу, голи пурпурни дървета се открояваха на снега пред съседните сгради, все едно Лонгхорн бе поръчал да ги насадят специално за него. Едва тази вечер осъзна какво е да ти завиждат и да ти се възхищават. Гледаше през прозореца и се прииска да вкуси още от този живот. Обърна се, погледна пак към портрета на Лонгхорн, как само желаеше да го беше познавала едно време. Господин Лонгхорн. Тя обърна гръб на младежа на портрета и погледна истинския човек. Клепачите му бяха натежали, докато момичето гледаше през прозореца, и сега бавно се отвориха. А, Каролина, отвърна след малко той. Изглежда се беше унесъл, защото щом я позна, се усмихна доволно. Мила моя, нямаш представа колко щастлив съм в компанията ти, добави той тъжно. Лина насочи погледа си към Робърт, облечен в дълго черно сако и панталон в същия цвят. Наблюдаваше я. Дори копчетата му блестяха. Допреди малко мнението на Лина за нея самата беше изключително високо. Щом забеляза как я наблюдава Робърт, то се ступи. Прислужникът бе спокоен и наблюдаваше сцената, сякаш му беше до болка позната. Щеше да усети още по-осезаемо как успехът ти се изплъзва, ако почукване на вратата не бе привлякло вниманието му. Робърт отвори и гостенката установи, че вятърът отново е променил посоката си. На прага бе застанал Тристан, облечен в кафявия костюм на продавач от Лорд енд Тейлър и стискаше в ръка застрашителна купчинка пликове.
Тя пак почувства как устните му се бяха притиснали към нейните, сякаш бе вкусила целувката му преди секунди и бе оставила отпечатък върху нея. Той подмина Робърт и се изправи пред господин Лонгхорн. Съжалявам, че ви безпокоя, но се опитвах да открия госпожица Брод. Какво става? Попита студено домакинът. Изправи се и застана на щрек. Никога не съм виждала този човек, заяви с дрезгав глас Лина и се почувства като лодка, подмятена от вълните. Тристан наистина бе споменал, че предстои следващият му ход, но действаше прекалено прибързано. Самоувереността й започна да се стопява. Отново рискуваше да бъде разкрита. Госпожице Брод, сигурен съм, че ме помните от магазин Лорд енд Тейлър, настоя Тристан. Може. Ходя в много магазини. Младежът я наблюдаваше напрегнато и бузите й пламнаха. Понякога забравям. Госпожица Брод в никакъв случай не е длъжна да помни продавачите в магазините, прекъсна го господин Лонгхорн. Просто не разбирам защо си позволихте да се натрапите. Късно е, това е личният ми апартамент, така че казвайте защо сте тук или незабавно напуснете. Допреди малко в представите на Лонгхорн тя бе прелестно младо създание, но се появи приятелят ти, мошеник, който щеше да ликвидира постигнатото. Лина затвори очи и зачака всичко да се разпадне. Моля да ме извините за часа, но чакам госпожица Брод в фоайето от 6 часа. Става въпрос за тези сметки. Сметки ли? Позволяваш си да ни притесняваш заради някакви си сметки по това време на нощта? Лина отвори очи. Старият господин се беше изправил. Макар да се беше облегнал на стола, подигравката в гласа му бе неприкрита и тя забеляза как Тристан се свива и отстъпва назад. Много ще ви бъда задължен, ако от сега нататък изпращате сметките на госпожица Брод в офиса ми на Принс Стрит и повече не си позволявате да тормозите младата дама. Знаете ли адреса? Добре. Прислужникът ми ще ви изпрати. Лина отново си поедах, макар да не беше сигурна дали да повярва на разигралото се пред очите й, или да е съкрушена. Беше сигурна, че идването на Тристан е съсипало магията на вечерта. Господин Лонгхорн се обърна с гръб към вратата и тя забеляза колко ядосен е бил, много ядосен. Вдигна свития си юмрук пред устата и се закашля силно няколко пъти. Тристан излезе в коридора, намигна на Лина и се завъртя. Благодаря ви, господине, провикна се младежът, преди да се насочи към стълбите, последван от бдителния Робърт. Господин Лонгхорн се изкашля, пое си дълбоко дъх и погледна след младия посетител. Беше наистина. Странно. Тя не знаеше какво да каже и не смееше да вдигне поглед от масата. Ще ви върна парите, разбира се, веднага щом. Старият господин замахна нетърпеливо с ръка, все едно щеше да перне молец. Не искам да ми връщаш парите, мила моя. Но аз имам пари, настоя тя. Не, нямаш. Знам какво си намислила. Да не би да си въобразяваш, че съм натрупал състоянието си, като съм се доверявал на всеки дребен мошеник, изпречвал се на пътя ми? Не. След като той изрече истината, Лина отговори с известно закъснение. Очакваше нещо като знам какво си намислила, затова почувства облегчение, щом го чу. Сигурно сте прав, кимна най-сетне тя. Разбрах играта ти още първия ден в фоайето. Момичето заопипва дентелите по роклята. Срамът я притискаше, но след няколко минути си повтори, че много скоро ще го преодолее. Тогава си казах, че не мога да допусна такова прелестно момиче да се унижава единствено защото е родено бедно. При мъжете с талант е различно. Мъжът може да работи, да изкара пари и да се ожени за момиче с име. Докато при момичетата не е така, освен ако баща й не превива яко гръб. Подозирам обаче, че имаш бегли спомени за баща си. Лина едва сега си позволи да вдигне поглед. Така е, прошепна предпазливо. Няма защо да се страхуваш, мила. Желая единствено компанията ти и не бива да се притесняваш от мен. Не вярвай на удумките, че съм стар похотливец. Не искам да съсипя дори една искрица от очарованието ти. Чаках твърде дълго и не се ожених, а сега вече е прекалено късно, но пък ми се иска някой да ме придружава на партита и да ми споделя как подхождат към живота младите. Погрижиш ли се за всичко това, аз ще се погрижа от магазините и хотела повече да не те притесняват. Ще изпращат сметките ти на мен, можеш да си наемеш прислужница и лична карета. Ще се постарая да имаш най-доброто. Лина бе толкова удивена и изпълнена с благодарност, че дори нямаше представа какво да направи.
Значи все пак си струваше да бъде обезсмъртена. Или ако не това, то поне някой да се грижи за нея. Усети да я залива приятна топлина и се насили да се усмихне. Благодаря ви, господин Лонгхорн, отвърна и усмивката преобрази лицето й. Ще ми бъде много приятно. Добре. Утре отиди да си купиш нови неща. Искам да ме придружиш на ежегодното коледно парти у семейство Скунмейкър, затова ти трябва рокля, невиждана досега. Лина съзнаваше, че прекалява с кимането, но вече си представяше и кройката, и цвета. Той пак заговори и в думите му прозвуча нежност. Мила моя, моля те да ме извиниш за грозната сцена. Повече няма да я споменаваме. Добре, съгласи се тихо тя. Грозната сцена обаче ни най-малко не я интересуваше. За Лина морето неочаквано бе станало гладко като огледало и тя се носеше по повърхността под галещите слънчеви лъчи. 28 глава. Нито един мъж не е съгласен с начина, по който са го обрисували в пресата. Обществото такова, каквото го описах, изигривият галант, декември 1899 година. Събота бе денят преди бъдни вечери, богатите в Нью-Йорк прекараха празника тихо. Слънцето залезе рано, а Хенри имаше чувството, че изобщо не е било светло. Затвори се в стаята си и цяла нощ мисли, а когато най-сетне заспа, сънят му беше неспокоен и се събуди късно, а в 5 след обед навън цареше пълен мрак. Нощта му се беше сторила безкрайна, а сега отново се намираше в същия хол, при същите хора. Имаше и други гости, лусикар и господин Гор. Очевидно Изабел не можеше да издържи две поредни вечери без забавления и беше успяла да се наложи, иначе старият скунмейкър не би допуснал разведена жена в дома си втори път за една седмица, още по-малко с мъж, когато всички от висшето общество твърде често виждаха без съпругата му. Четиримата играеха бридж, госпожа Скунмейкър, госпожа Кар, Гори Пенелопи Хейс, която наблюдаваше Хенри като хищна птица, макар на пръв поглед да не личеше. Бридж, обади се Хенри, стиснал чаша с коняк. Игра, която, струва ми се, не подобава на истински дами. Единствено когато си в голяма компания, на парти или в голям хотел някъде в чужбина, отвърна баща му, отпуснал се до него, поруменял от любимата напитка на сина си и сравнително мълчалив. С други думи, когато има кой да те види. Именно. Не всички се показват пред хорските очи като теб, момчето ми. Хенри кимна и отпи. Прокара пръсти по позлатената ръкохватка на стола си и се замисли, че ако не го бяха спипали в една определена вечер, сега щеше спокойно да излезе, за да разбере какво се е случило между Теди и Даяна. Вместо това седеше в хола у дома на Пето Авеню и усещаше как се състарява с всяка изминала минута, също както и останалите. В съседните стаи и коридори прислугата подготвяше коледното парти, което госпожа Скунмейкър планираше, беше се оплакала от суматохата и напрежението, на което е подложена. Хенри се сети, че седи в същите стаи, в които преди няколко месеца бе обявен годежът, и му се стори, че от неговата първоначална проява на безхарактерност бяха произтекли всички последвали беди. Госпожица Хейс наистина е прелестно и много добро момиче. Баща му посегна за още едно питие и дори не си направи труда да се престори, че подхвърля небрежна забележка. Доскоро не мислеше така. Трагедиите променят хората. Бащата на Хенри намести едрото си тяло на старинния стол, който изскърца предупредително, и премести тумбестата чаша от едната ръка в другата. Поне някои хора се променят, добави многозначително. Хенри отпи с неудоволствие и подпря глава на юмрука си, след като се намести така, че да е по-далече от баща си. Сведе очи към лъскавия пот, скрит под тъмни килими, после към Пенелопи, подпряна на масичката за карти, облечена в бледо-жълта рокля с златни маниста по бюстието. Тъмната й коса беше прибрана на висок кок и светлината от съседната стая подчертаваше дългия и изваян врат. Беше целувал този врат, но сега нямаше никакво желание да го направи отново. Знаеше, че всичко, което тя прави, е колкото заради него, толкова и заради баща му, и мисълта го отврати. Разсея се, когато икономът застана на прага и обяви пристигането на господина, за когото Хенри не спираше да мисли. Преди и последната сричка от името Теди Катинг да бе изречена, Хенри скочи и тръгна към вратата. Пресрещна приятеля си на прага, погледна го в очите и изрече единствено остро и простичко ти. Здрасти и на теб, отвърна развеселеният Теди. Вечерях в Делмонико. Липсваше ни на всички. Трябва да поговорим.
Хенри бързо огледа стаята и хвана Теди под ръка. За негово огромно раздразнение той се отдръпна и отиде да поздрави останалите. Едва след като се видя с гостите, се остави Хенри да го поведе към галерията. Усмихваше се развеселено, а Хенри забеляза, че е облечен с официално сако, което очевидно бе изкопирал от него. Русата му коса тъмнееше от помадата, с която я зализваше на една страна. Прочетох във вестника, засъска Хенри, щом се отдалечиха достатъчно. Стените на стаята бяха боядисани в наситено червено, а в медните гърнета въглите беше избояла папрат. Какъв вестник? Очуди се Теди. Продължаваше да се усмихва невинно, но това съвсем не успокои гнева на домакина. Той перна с пръст цилиндъра си, продължаваше да го стиска в ръка до бедрото си, сякаш беше отекчен. Жалко, че си под домашен арест, след като мина официалният период на траур, продължи Теди. Липсваш на момчетата. Говорят и за вестника, в който пишеше за вас с Даяна Холанд. Какви ги приказваш? Недоумяваше гостът, спря до мраморна нимфа и най-сетне погледна приятеля си в очите. За колонката на Галанта говоря, сопна се разпалено Хенри. Там се споменава, че си се държал интимно с моята, с същата млада дама, с която ме убеждаваше, че не било редно да започвам романтична връзка точно сега. Теди се закова на място и сивите му очи се преместиха към стаята, в която останалите се смееха за нещо. Вече не беше нито весел, нито благоразположен. Тропна с крак по лъскавия паркет и за момент се замисли какво да отговори. Хенри, нали не вярваш? Млъкна и поклати глава. Значи говориш за същото, което бе разстроило толкова много Флоренс. Прочете ли какво пишеше за нея, Хенри? Как бих могъл да се тревожа за написаното за мен, след като... Лицето на Хенри се беше разкривило страховито. Яростта му набъбваше и не успяваше да я контролира, а път за бягство нямаше. Теди го наблюдаваше по своя сериозен начин, който приятелят му познаваше от многото нощи, когато прекаляваха с алкохола. В този момент обаче Хенри забеляза единствено собствената си невъздържаност, отразена в очите на приятеля си. Веселието в хола сякаш се беше пренесло на хиляди километри. Нищо не съм забелязал за Флоренс, заяви най-сетне той. Гърлото му се беше свило. Хенри. Срещата беше уредена от свекървата на сестра ми и госпожа Холанд. Помолиха ме да придружа Даяна на вечерята. Компанията ми беше безкрайно приятна, също колкото на сестра й, но отлично знаеш, че между нас двамата няма абсолютно нищо. Продължи да го наблюдава искрено и сериозно и Хенри усети гневът му да се стопява. Не се излагай, като ме обвиняваш, заяви накрая младият Кътинг. Добре де, добре, въздъхна Хенри и покри лицето си с ръце. Тък му се канеше да попита защо, ако нямаше нищо между приятеля му и Даяна, тя не беше дошла при него с нощи, но се усети, не се притесняваше да не шокира Теди, а неочаквано изпита желание да я защити. Искаше да защити и сестра й, нямаше представа къде е в момента, просто смяташе да опази тайната, да я скрие. Ти я обичаш, отбеляза тихо Теди. Хенри отвърна честно и открито. Да. Теди вдигна поглед към гипсовите орнаменти на тавана. Господи, винаги правиш нещата толкова трудни. Знам. Добре поне, че го знаеш. Да. Хенри замълча. С Теди се познаваха отдавна, но не бяха разговаряли по този начин. Истината е, че никога досега не съм изпитвал подобни чувства. Приятелят му го наблюдаваше. Минаха няколко секунди и Хенри за пръв път изпита страх от неговата преценка. Тогава трябва да я спечелиш. Младият скунмейкър изпусна дъха, който не бе усетил, че сдържа. Дори не мога да изляза от къщи. Едва тогава свали ръка от очите си и забеляза, че приятелят му кима. Теди докосна ръката му и се наведе, за да надникне в хола, където огънят в камината пропукваше и насядалите шляпаха с картите. Баща ти излезе за момент, отбеляза той. Двамата се спогледаха, обърнаха се и тръгнаха с бавна, небрежна крачка към останалите. Какъв досадник, пошегува се Теди и сръчка Хенри, когато застанаха край масата за карти. Знам. Отвърна ентусиазирано Изабел, без да вдига поглед от ръката си. Картите, както баща му беше споменал няколко пъти, напълно погрешно, поне според сина му, бяха единственият и недостатък. Новият Хенри много ми допада, подхвърли небрежно Пенелопи, а ако Хенри не беше до нея, щеше да се закълне, че го казва друго момиче.
Отивам да спя, заяви той и се опита да потуши енергията, която бликаше от него и караше мислите му да препускат. Тогава аз отивам да видя какво може да предложи градът на млад човек като мен. Младите господа се дръпнаха от мраморния плот на масичката и се отдалечиха по наситено пурпурния килим. Светлината на огъня хвърляше игриви отблясъци по жълтата рокля на Пенелопи и озадачените й черти. Лека нощ и на двамата, подвикна госпожа Скунмейкър и пак се съсредоточи върху картите. Стрелна Пенелопи с поглед. Господин Скунмейкър се извинява, но го повикаха спешно в клуба. Някакъв политически досадник. Лека нощ, отвърнаха останалите. Двамата мъже тръгнаха към вратата. Щом излязоха в коридора, Хенри се обърна към приятеля си, сякаш се канеше да се сбогува с него. Теди рискува и погледна назад, след което подаде на Хенри цилиндъра си. Двамата си стиснаха ръцете и всеки пое по пътя си. Теди се отправи към стаята на младия Скунмейкър, а той, нахлупил ниско цилиндъра, тръгна към каретата на Катинг, която чакаше край тротуара.